Вътре. Под задната корица бе скрита снимка, която Еванжелин извади. Майка и кратко и баба и кратко, прегърнати. Снимката беше направена в годината на раждането на Еванжелин, беше сравнила датата, отпечатана по ивицата на снимката, с тази на раждането си и бе стигнала до извода, че по това време майка и кратко е била бременна в третия месец, въпреки че това въобще не личеше. Еванжелин се взря в снимката и сърцето и кратко се сви от болка. На снимката Анджела и Габриела изглеждаха щастливи. Еванжелин би дала всичко, би се отказала от всичко, което имаше, за да бъде отново с тях. Еванжелин се постара на връщане в библиотеката да придаде приветливо изражение на лицето си, да прикрие възможно най-добре своите мисли. Огънят бе угаснал и от каменната камина в средата на помещението лъхаше студен въздух и леко подвяваше краищата на полата и кратко. Тя все от работната си маса черна жилетка и се наметна с нея, преди да се отправи към камината, за да види какво става. През дългите зимни месеци камината се използваше често и навярно някоя от сестрите беше оставила отворен клапана. Вместо да го затвори, Еванжелин го отвори до край. После взе чепата борова цепеница от купа дърва, сложи я в центъра на желязната скара и запали малко хартия. Хвана здраво месинговите дръжки на духалката и няколко силни струи въздух помогнаха на огъня да пламне. Еванжелин не беше отделила много време да изучава ангелските текстове, които бяха станали причина за особено. 35. Признание на манастира Света Роза в теоложките среди. Някой от тези текстове, като например историите за представянето на ангелите в изкуството и съчиненията на сериозните ангелолози, включващи съвременните копия на средновековната ангелоложка система и студиите за възгледите на Тома Аквински и Свети Августин за ролята на ангелите във Вселената, се намираха в колекцията още от основаването на манастира през 1809 година. Сред подредените по лавиците книги можеха да се открият и редица студии по ангеломорфизъм, въпреки че те бяха съвсем академични и не привличаха интереса на мнозина от сестрите, особено на тези от по-младото поколение, които, честно казано, не отделяха кой знае колко от времето си на ангелите. Представена беше и не толкова научната страна на ангелологията, независимо от студенината, с която сестрите се отнасяха към поклонниците на новата епоха. Имаше книги за различните култове към ангелите в стария и съвременния свят, както и за феномените с ангелите-хранители. Не бяха малко и книгите с изкуство, пълни с офорти, включително един изключителен том с ангели на Едуард Бърн-Джонс, който Еванжелин особено харесваше. На стената срещу камината върху катедра бе поставен библиотечният регистър. В него сестрите записваха заглавията на книги, които изваждаха от лавиците, можеха да взимат в килите си колкото си искат от тях, а после да ги върнат, когато решат. Беше неорганизирана система, която кой знае как работеше съвършено, със същата интуитивна и матриархална организация, която беше белег на целия манастир. Не винаги обаче бе било така. През 19 век, преди да въведат регистъра, книгите влизали и излизали без никакъв ред и се трупали върху лавиците там, където имало свободно място. Да се намери после някакво документално произведение било въпрос на чист късмет, направо чудо. В библиотеката настъпил истински хаос, докато сестра Лукреция, 1851-1923, не въвела в началото на 20 век подреждане по азбучен ред. Когато по-късно друга библиотекарка, сестра Друзила, 1890-1985, предложила да се въведе десетичната система на Дюи, настъпил всеобщ протест. Вместо да се подчинят на една цялостна систематизация, сестрите се споразумели за този регистър, записвайки с синьо мастило заглавието на всяка отделна книга върху дебелата хартия. 36. Интересите на Еванжелин бяха по-прагматични и тя предпочиташе да се задълбочава по-скоро в списъците с местните дарения, които сестрите водеха, хранителната банка в Покипси, учебната група за духа на световния мир в Милтън и ежегодния автопоход за дрехи на армията на спасението на Света Роза, който имаше спирки от Отсток до Редхук. Но също като останалите сестри, които полагаха клетвите си в Света Роза, и Еванжелин беше научила основните факти за ангелите. Известно и кратко беше, че ангелите са били създадени още преди възникването на Земята, гласовете им се носили в пустотата, докато Бог създавал небето и Земята, Битие 1:1-5. Еванжелин знаеше, че ангелите са нематериални, безплътни. Пълнени със сияние, но все пак те говореха човешки език, иврит, според еврейските учени, латински или древногръцки, според християнските
Въпреки че в Библията съществуваха малко примери за ангелофонията, борбата на Яков с един ангел, Битие 32:24-30, видението на Езекил 1:1-4, Възнесението, Лука 1:26-38, тези моменти представляваха чудо и бяха божествени мигове. Когато леката завеса между небето и земята се разтваряше и цялото човечество ставаше свидетел на чудото на небесните създания. Често Евангелин се изумяваше от тази среща между човека и ангела, когато материалното и нематериалното се докосват, както вятър докосва кожата. В края на краищата тя заключаваше, че опитът да се улови ангел в мисълта е като да задържиш вода в сито. И все пак сестрите от Света Роза не се бяха отказали. Стотици книги за ангелите пълнеха лавиците на библиотеката им. За учудване на Евангелин, сестра Филомена дойде при нея до камината. Остеопорозата бе смалила ръста на Филомена, но тялото й кратко беше закръглено, с петна по кожата. В последно време Евангелин все повече се притесняваше за здравето на сестра Филомена, когато тя започна да забравя за срещите и да губи ключовете си. Монахините от поколението на Филомена, известни на помладото поколение като старшите сестри, не можеха да се оттеглят от задълженията си до много късна възраст, така драматично беше намалял броят на сестрите в годините след реформите на Втория Ватикански събор. Сестра Филомена винаги изглеждаше преуморена от работа и изнервена. Реформите на събора по някакъв начин лишили старото поколение от възможност да работи. 37. Самата Евангелин вярваше, че повечето реформи имат благоприятен ефект, тя беше свободна да избира удобна униформа за разлика от старомодните францискански одежди и бе ползвала възможностите на съвременното образование, получавайки научна степен по история от близкия колеж Барт. И обратното, мненията на повъзрастните сестри сякаш бяха замръзнали във времето. Но колкото и да е странно, Евангелин изповядваше възгледи, които често бяха като на старшите сестри, чието мнение бе формирано още по времето на Рузвелт, депресията и Втората световна война. Евангелин беше установила, че се възхищава на възгледите на сестра Людовика, най-възрастната сестра, на 104 години, която можеше да поиска от Евангелин да седне до нея и да слуша истории от едно време. Нямаше го това лентяйство, глупостта да правиш каквото си искаш с времето, казваше сестра Людовика и се облегаше назад в инвалидната си количка, а тънката и кратко ръка леко потрепваше в скута. Изпръщаха ни за учителки в сиропиталища и общински училища за бедни, преди дори да сме се запознали с предмета. Работехме по цял ден, а нощем се молехме. В килиите нямахме отопление. Къпехме се със студена вода, а за вечеря ни даваха варен овес и картофи. Понеже нямаше учебници, бях научила наизуст целият текст на Изгубения рай, Двел на Джон Милтън, за да мога да рецитирам на учениците толкова прекрасните му слова, змията адова, така лукава, от завист и мъст обзета, измами майката на всички хора. Заради горделивост от рая бе изгонена, ведно с гъмжилото на ангелите паднали, с чиято помощ, за да се издигне и първа между равните да бъде, змията сметна, че е богоравна, щом се изправи срещу трона Божий и в бой небесен впусна се, напразно. Три дали децата също учеха Милтън наизуст? Ами да. А сега, тъжно ми е да го кажа, образованието е само забавление и игри. И все пак, въпреки огромните различия в мненията си относно промените, сестрите живееха в хармония като едно семейство. Бяха защитени от злините на външния свят, за разлика от мияните. В края на 19 век земите и сградите на Света Роза бяха платени изцяло и въпреки изкушението да усъвременят обстановката, сестрите не се възползваха да ипотекират имотите си. Отглеждаха овощни дървета и зеленчуци, от кокошарниците получаваха по 50 на яйца дневно, а килерите им бяха пълни с консервирани храни. 38. Манастирът беше такова сигурно място, толкова изобилно зареден с храна и лекарства, така добре обзаведен за техните интелектуални духовни нужди, та понякога сестрите се шегуваха, че ако по долината на река Хъдсън настъпи второто пришествие, жените от манастира, Света Роза, ще могат просто да залустят тежките железни порти. Отпред и отзад да запечатат плътно прозорците и да продължат да се молят както обикновено още много години в своя независим Ноев ковчег. Сестра Филомена улови ръката на Евангелин и я поведе към кабинета си, където се приведе над своето работно място, широките ръкави на одеждите и кратко докоснаха клавишите на пишещата машина и затърси нещо. Подобно тършуване в кабинета и кратко не беше необичайно. Беше почти сляпа, с дебели стъкла на очилата, които заемаха непропорционална част от лицето и кратко и Евангелин често и кратко помагаше да намери предмети, които за нея оставаха скрити, въпреки че бяха пред очите и кратко. С радост ще помогна, обади се Евангелин, ако ми кажете какво търсите. Май сме получили писмо за ангелската ни колекция.
Майка Перпетуа разговаря по телефона с младия мъж от Нью-Йорк, изследовател или консултант, нещо подобно. Той твърди, че ни е писал писмо. Попадало ли е такова писмо на писалището ти? Знам, че не бих го пропуснала, ако имаше подобно запитване. Майка Перпетуа иска да се убеди, че сме се съобразили с политиката на Света Роза. И особено настоява незабавно да изпратим отговор. Писмото пристигна днес, каза и кратко Еванжелин. Сестра Филомена е загледа напрегнато през лупите на очилата си, напрягаше големите си очи да види Еванжелин. Значи си го прочела. Разбира се, отвърна Еванжелин. Отварям цялата поща. Веднага, щом пристигне. Сведения ли искаха? Еванжелин не беше свикнала да я разпитват толкова направо за работата и кратко. Всъщност, започна тя, беше молба да се посетят архивите ни, за да се потърси специална информация за майка и ноченка. 39. Лицето на Филомена леко потъмня. Отговори ли на писмото? Да, нашият стандартен отговор, каза Еванжелин, пропускайки факта, че беше унищожила писмото, преди да го изпрати, двусмислена постъпка, която, още щом изрече думите, и кратко се стори дълбоко нехарактерна за нея. Притесни се също, че бе в състояние да излъже Филомена толкова спокойно. А после продължи, знам, че не разрешаваме любителски изследвания в нашите архиви. Написах, че обичайната ни политика е да отхвърляме подобни молби. Разбира се, бях учтива. Много добре, каза Филомена и заразглежда с особен интерес Еванжелин, трябва да сме много предпазливи, когато отваряме дома си за непознати. Майка Перпетуа е дала изрични нареждания да спираме всякакви запитвания. Еванжелин съвсем не се изненада, че майка Перпетуа може да прояви чак такъв личен интерес към колекцията им. Беше намусена и дистанцирана фигура в манастирския живот и Еванжелин нея. Виждаше често жена, която не търпеше възражение и имаше началнически стил на управление, но по-старите сестри се възхищаваха на нейната пестеливост, макар да я смятаха за твърде старомодна. Всъщност, майка Перпетуа бе настояла старшите сестри да въведат по благоприятните промени на Втория Ватикански събор, подтиквайки ги да захвърлят обемистите вълнени одежди и да ги заменят с дрехи от по-леки материи, предложение, което старите сестри така и не възприеха. Когато Еванжелин понечи да си тръгне, сестра Филомена прочисти гърло, знак, че още не е свършила и Еванжелин трябва да остане още минутка. Филомена каза, от много години работя в архивите, дете мое, и съм претегляла много внимателно всяка молба. Отпръщала съм и множество любопитни изследователи, писатели и псевдорелигиозни лица. Да бъдеш пазач пред портите е голяма отговорност. Но ще настъпи време, когато ще трябва да действаме, когато изчакването и наблюдаването вече няма да са достатъчни, когато грешките на миналото ще трябва да бъдат оправени. Бих искала да ми докладваш всяка необичайна кореспонденция. 40. Разбира се, отвърна Еванжелин, смутена от разпаления глас на Филомена. И като остави любопитството си да наделее, добави, чудя се само за едно нещо, сестро. Да. Веднага реагира Филомена. Имаше ли нещо необикновено около майка и ноченка? Необикновено? Нещо, което да предизвиква интереса на частен изследовател-консултант, чиято специалност е история на изкуството. Нямам и най-малката представа какво може да интересува подобни хора, скъпа моя, каза сестра Филомена и зацъка с език, докато изпращаше Еванжелин до вратата. Надявам се, че историята на изкуството изобилства с картини и скулптури, които да осигурят безкрайни занимания на един изкуствовед. Но очевидно нашата колекция с ангелски образи е неустоима. Човек винаги може да допусне грешка, дете. Нали ще ми кажеш, ако се появят нови запитвания? Разбира се, отговори Еванжелин и почувства как сърцето и кратко затоптя неестествено бързо. Изглежда сестра Филомена забеляза смущението на младата си. Помощничка и като пристъпи поблизо до нея, така че Еванжелин усети някакъв непознат мирис на минерал около нея, навярно талк или някакъв мехлем за артрит, пое ръцете на Еванжелин в топлите си пухкави длани. Недей, няма причини да се притесняваш. Няма да ги пуснем тук. Колкото и да се опитват, ще държим вратите затворени. Убедена съм, че имате право, сестро, каза Еванжелин и се усмихна въпреки изумлението си. Благодаря за грижата. Няма защо, дете, каза Филомена и се прозя. Ако възникне още нещо, през останалата част от следобеда ще бъда на четвъртия етаж. Наближава време да подремна. В момента, в който сестра Филомена излезе, Еванжелин потъна в блатото на вината и огризенията от случилото се помежду им. Съжали, че по такъв начин бе подвела стоящата по-високо от нея сестра, но и се зачуди на странната реакция на Филомена за писмото, както и на настойчивостта в желанието и кратко да държи посетителите далече от делата в Света Роза. Еванжелин, естествено, разбираше. Необходимостта да се запази тази обител на спокойствие и
41. Съзерцание, което всичките толкова се стараеха да създадат. Реакцията на сестра Филомена за писмото изглеждаше пресилена, но кое бе потикнало Еванжелин да излъже по такъв невъздържан и неоправдан начин? Беше си факт обаче, тя излъга по възрастна сестра. Но тази нейна простъпка дори не уталожи любопитството и кратко. Какво беше естеството на връзката между майка и ученца и госпожа Рокфелер? Какво имаше предвид сестра Филомена, когато каза, че ще държат вратите затворени за външни лица? Кое би могло евентуално да навреди, ако предоставяха красивата си колекция от книги и изображения? Какво имаше да крият? В годините, които Еванжелин бе прекарала в Света Роза почти половината и кратко живот, не бе имало нищо извън обичайното. Францисканските сестри на непрестанното преклонение водеха живот за пример. Еванжелин пъхна ръка в джоба си и извади тънката като люспа на лук по измачка на хартия на писмото. Почеркът беше живописен и изискан, очите и кратко се плъзнаха с лекота по извивките на курсива. Експедицията се увенча с пълен успех. Вашите напътствия помогнаха изключително много и смея да твърдя, че полезен се оказа и моят принос. Сестра Селестин ще дойде в Нью-Йорк в началото на февруари. Скоро ще получите още новини. До тогава оставам искрено ваша, А.О. Рокфелер. Еванжелин препрочете писмото и се опита да разбере смисъла му. Сгъна внимателно тънката хартия, пъхна я грижливо в джоба си и осъзна, че не може да продължи да работи, докато не разбере значението на връзката между Абигейл Рокфелер и манастира Света Роза. Пето авеню, Горен Истсайд, Манхатън, Нью-Йорк, докато чакаше асансьора, Парсивал Григори почукваше с връвчето на бастуна си, ритъм от отривисти метални звуци, отмерващи секундите. Фойето с дъбова ламперия на старата негова. 42. Собственост, предвоенна сграда с изглед към Сентрал Парк, му беше толкова познато, че той вече почти не го забелязваше. Фамилията Григори обитаваше мезонета повече от половин век. На времето той може би отчиташе уважението на портиера, разкошното аранжиране на орхидеите във фоайето, полирания абанус и седефената облицовка на асансьора, огъня, който пръскаше светлина и топлина по мраморния пот. Сега обаче Парсивал Григори не забелязваше абсолютно нищо освен болката, която се просмукваше в ставите му и пулсираше в колената с всяка стъпка. Когато вратите на асансьора се отвориха и той влезе на куцвайки вътре, зърна прегърбения си образ в полирания месинг на асансьорната кабина и бързо отмести поглед. На 13-тия етаж пристъпи в мраморния вестибюл. Отключи вратата на семейния апартамент. И мигновено успокояващите елементи на личния му живот, до някъде антикварни, до някъде модерни, отчасти полирано дърво, отчасти искрещо стъкло, нахлуха в сетивата му и освободиха напрежението в раменете му. Хвърли ключовете върху копринената възглавничка на дъното на порцеланова китайска купа, пусна тежкото си кашмирено палто в скутана тапициран стол с висок гръб и тръгна през облицувания с травертин пасаж. Пред него се разкриха просторни помещения, дневна, библиотека, голяма трапезария с спуснат от тавана венециански четириреден полилей. Огромни прозорци бяха сцена на хаотичния балет, изпълняван от снежната буря. В далечния край на етажа импозантно вито стълбище отвеждаше към апартамента на майка му. Парсивал вдигна очи и съгледа група нейни приятели в официалната гостна. Заобяти ли? Вечеря в апартамента идваха гости почти всеки ден, импровизирани събирания, които позволяваха на майка му да дава приеми за любимите си приятели от квартала. Беше ритуал, с който тя все повече свикваше преди всичко заради властта, която той кратко осигуряваше. Тя подбираше хората, които желаеше да вижда, затваряше ги в леговището, облицовано с тъмна ламперия, в личните си покои и оставяше другата част от света да продължава досадата и нескудите. Години наред бе напускала апартамента си само в редки случаи, придружавана от Парсивал и сестра му, и то само нощем. Майка му така беше свикнала с комфорта тук, а кръгът и кратко бе. 43. Станал толкова постоянен, че рядко се оплакваше от затворения си живот. Без да вдига шум, за да не привлече вниманието върху себе си. Парсивал се шмугна в банята в края на вестибюла, затвори тихо вратата след себе си и заключи. С няколко бързи движения свали. Ушитото по поръчка вълнено сако и копринената вратовръзка и ги пусна върху керамичните плочки. С треперещи пръсти разкопча шесте седефени копчета отдолу нагоре до шията си. Свали ризата и застана прав пред голямото огледало на стената. Прокара пръсти по гърдите си и усети плетеницата от усукани кожени ремъци. Овити сложно около него, те създаваха система от беанели, които, пристегнати напълно, заприличваха на черен корсет. Ремъците бяха толкова стегнати, че се впиваха в кожата му. Кой знае? Защо, независимо как ги закопчаваше, корсетът се затягаше прекалено силно. Мъчейки се да поеме малко въздух, Парсивал разхлаби единия ремък,
после следващия, изваждайки връзките от малките сребърни. Халки с някаква отмереност, докато с едно последно придърпване цялото съоръжение се свлече на пода и изтрупа по плочките. Голите му гърди бяха гладки, без зърна, нямаше и пъп, а бялата кожа бе като от восък. Извръщайки рамене, той успя да види. Отражението на тялото си в огледалото, плещите, продълговатата брадичка и извеената извивка на турса му. В средата на гръбнака, запотени и деформирани от силното притискане на ремъците, се виждаха два нежни косни израстъка. С някаква смесица от очудване и болка той забеляза, че крилата, на времето цели, силни и извити като златния тъгани, почти се бяха разпаднали. Останките им бяха почернели от болестта, перата бяха помътнели, костите атрофирали. В средата на гърба му две открити рани, сини и отворени. От триенето очертаваха почернелите кости в някакъв желатинов кръг от съсирена кръв. Нито бинтовете, нито постоянното почистване. Никакви грижи не можеха да помогнат за изцеляването на раните и облегчаването на болките му. И все пак той разбираше, че истинската агония ще настъпи, когато от крилата му не остане нищо. Всичко, което го беше отличавало, всичко, на което другите завиждаха, щеше да изчезне. Първите симптоми за това разстройство се бяха появили преди 10 години, когато по вътрешните оси и жилки на перата се появиха 44. Фини следи от плесен, фосфорестираща зелена гъба, която нарастваше като пътина върху мед, помислил го беше за обикновена инфекция. Почистваше и решеше крилата си, като я мажеше всяко перо със специални масла и въпреки това на пъста не го оставяше. За няколко месеца размахът на крилата се смали наполовина. Прашистият златен блясък, който имат здравите крила, беше помръкнал. Някога можеше лесно да събира крилата, великолепните пера следваха извивката на гърба му. Ефирната им маса се наместваше в сводестите жлебове покрай гръбнака. Макар да бяха материална субстанция, едни здрави крила имаха визуалните свойства на холограмата. Както и самите тела на ангелите, крилата имаха реален израз, изцяло вън от законите на материята. Парсивал можеше да разпери крила и облечен в дебели дрехи толкова лесно, колкото и когато ги размахваше във въздуха. Сега обаче той установи, че вече изобщо не може да ги свива и така те непрекъснато стояха там, за да му напомнят за неговото унижение. Болката го обгръщаше, загуби всякаква възможност да лети. Оплашени, близките му доведоха специалисти, които потвърдиха това, от което семейство Григори най-много се страхуваше. Парсивал страдаше от дегенеративно разстройство, което засягаше все повече членове на тяхната общност. Лекарите предсказваха, че крилата му ще закърнеят, а после и мускулите. Щеше да се наложи да остане прикован към инвалидна количка, а след това, когато крилата му се свиеха окончателно и корените им се стопяха, Парсивал щеше да умре. Годините на лечение бяха забавили развитието на болестта, но не я бяха премахнали. Парсивал завъртя крана на чешмата и наплиска лицето си със студена вода в опит да се разхлади заради високата температура. Курсетът му помагаше да държи гръбнака си изправен, една все по-трудна задача, тъй като мускулите му ставаха все по-слаби. В месеците, откакто се беше наложило да го носи, болката стана още по-остра. Така и не свикна с питите в кожата ремъци, с острите като пирони хълки по тялото му, с изгарящото усещане за раздрана плът. Разболееха ли се, мнозина от събратята му избираха да живеят далеч от света. Съдба, която Парсивал не искаше за себе си. Посегна и взе плика от Верлен. С удоволствие усети тежеста му и изскубна вътрешностите на папката с нежността на котка, която 45. Пирова с уловената птичка, разкъса хартията с бавна отмереност и разтвори страниците върху мраморната повърхност на умивалника в банята. Прочете доклада с надеждата да открие нещо, което да му е от полза. Обобщението на Верлен представляваше подробен и изчерпателен документ, 40 страници с единична разредка, които образуваха от началото до края черна и плътна колона от букви. Но и в него нямаше нищо ново. Като прибра документите от Верлен в плика, Григори пое дълбоко дъх и надяна отново корсета върху тялото си. Стегнатите ремъци му причиняваха много по-малка болка сега, когато цветът му се беше възвърнал и пръстите му не трепереха. Вече облечен, той видя, че е провалил всички надежди за представителност. Дрехите му бяха намачкани и спетна от пот, косата му падаше върху лицето в някаква рушава русолява маса, очите му бяха кървясали. Майка му направо щеше да умре, ако го видеше толкова измъчен. Парсивал приглади косата си и излезе от банята, а после се запъти да намери майка си. Звънтенето на кристални чаши, фонът от струнния квартет и пронизителният смях на приятелите на майка му ставаха все по-силни, докато изкачваше импозантното стълбище. В края на пътя Парсивал поспря, за да си поеме дъх и най-слабото усилие изцеждаше силите му.
Стаите на майка му бяха винаги пълни с цветя, прислужници и клюки, сякаш тя бе графиня с нощен салон, и Парсивал видя, че събирането, което бе в разгара си, е по-многолюдно, отколкото очакваше, повече от 50 души. Над гостите се извисяваше висок остъклен таван, чиято обичайна небесна яркост сега беше затъмнена от снежна шапка. По стените на горния етаж имаше наредени картини, които семейството му беше придобивало в течение на 500 години. Повечето от тях фамилията Григори бе избирала от музеи и колекционери, за да им се радва в частните си покои. В голямата си част картините бяха шедьоври и всичките оригинали, семейството беше предлагало експертни копия от картините в целия свят, взимайки оригиналите за собствената си колекция. Това изкуство изискваше задълбочени грижи, от контрол на влагата до екип от професионални майстори по почистването, но колекцията си заслужаваше усилията. Имаше няколко холандски майстори. Неколцина от Ренесанса и малка група гравюри от 19 век. В 46. Центъра на дневната на една цяла стена беше монтиран триптихът на Иеронимус Бош, градината на земните радости, превъзходно мрачно описание на рая и ада. Парсивал беше израснал в изучаване на гротескните образи. Голямото пано в средата изобразяваше живота на Земята и от него той бе получил отрано сведения за битието на човечеството. Особено забележително му се струваше, че в картината на Ада Буш бе нарисувал будещи отвращения музикални инструменти, лютни и барабани в различни степени на разчленяване. Съвършено копие на картината бе окачено в музея Прадо в Мадрид, репродукция, която бащата на Парсивал лично беше поръчал. Стиснал дръжката от слонова кост на бастуна си, Парсивал си проправи път през тълпата. Обикновено той проявяваше търпимост към тези оргии, но сега усети, в състоянието си в момента, че ще му бъде трудно да прекуси стаята. Кимна на бащата на бивш съученик и член на фамилния кръг от много векове, който стоеше отделно от тълпата, безупречните му бели крила, на показ. Усмихна се на една манекенка, която веднъж бе извел на вечеря, прелесно създание с бистри сини очи от престижно швейцарско семейство. Беше прекалено млада още, за да и кратко се появят крила, така че Парсивал нямаше начин да надзърне в пълна степен в потеклото и кратко, но той знаеше, че семейството и кратко е старо и могъщо. Преди да го порази болестта, майка му се опита да го убеди да се ожени за момичето. Някой ден и тя щеше да стане могъщ член на тяхната общност. Парсивал можеше да понесе приятелите им от стари фамилии, за негово добро беше да го прави, но намираше за противни новите им познати, колекция от новобогаташи, медийни вождове и други паразити, които се ползваха от майченото му благоволение. Не бяха като семейство Григори, разбира се, но повечето бяха достатъчно близки, за да се чувстват на деликатното равновесие от почитание и дискретност, които фамилията Григори изискваше. Имаха навика да се струпват около майка му, атакувайки я с комплименти и ласкателства за нейния усет към аристократизма, осигурявайки си по този начин покана за следващия следобед в апартамента на семейството. Ако зависеше от Парсивал, семейството щеше да живее изолирано, но майка му не можеше да понася самотата. Той подозираше, че тя се заобикаля с забавления, за да омаловажи. 47. Ужасната истина, че близките и кратко родственици са изгубили мястото си в световния ред. Поколения наред семейството им бе формирало съюзи. И разчиташе на мрежа от приятелства и познанства, за да поддържа положението и просперитета си. В стария свят те бяха дълбоко, неразривно свързани с фамилната си история. В Нью-Йорк обаче трябваше да я пресъздават навсякъде, където отидеха. Отърли, по-малката му сестра, стоеше до прозореца, осветена от приглушената светлина. Ръстът и кратко се смяташе за среден, беше 1,90 м. Беше слаба, с прилепнала дълбоко декултирана рокля, малко прекалено, но в тон с коси кратко, опанала русата си коса назад в строг кок, тя бе отсветила устните си в ярко-розово, червило за помлади жени. Навремето Отърли беше зашеметяваща, дори повече от швейцарската манекенка, застанала наблизо, но изпепели младостта си в сетогодишен вихър от забавления и неподходящи връзки, нанесли на нея, и на богатството и кратко, значителни щети. Вече на средна възраст, някъде около 200 годишна, и въпреки старанията и кратко да го прикрие, приличаше на пластмасов манекен. Колкото и да се опитваше, не можеше да се възстанови така, както бе изглеждала през 19 век. Като видя Парсивал, Отърли се опъти бавно към него, пъхна дългата си гола ръка под неговата и го поведе през тълпата, сякаш беше инвалид. Всеки мъж и жена в стаята следяха с поглед Отърли. Ако нямаха някакъв общ бизнес с сестра му, те я познаваха от дейността и кратко в различни семейни бордове или заради непрекъснатия светски календар, който тя поддържаше. Приятелите и познатите им високо ценяха Отърли. Никой не можеше да си позволи да не я зачита. И къде се беше скрил? Попита го Отърли и присви очи с фиксиран като на змия поглед.
беше отгледана в Лондон, където баща им живееше и сега, и насеченият и краткобритански акцент особено се засилваше в момент на раздразнение. Много се съмнявам, че се чувстваш самотна, каза Парсивал и огледа тълпата. При майка никога не можеш да си сам, отвърна хъпливо Утърли. С всяка седмица събиранията стават все по-претенциозни. Тук е някъде, предполагам. Изражението на Утърли замръзна раздразнено. За последно посрещаше почитатели на трона си. 48. Те се опътиха към далечния край на салона, покрай остъклена от горе додолу стена, която сякаш приканваше да пристъпиш през дебелите, прозрачни дълбини и да се понесеш над мъгливия, обвит в сняг град. Един анаким от категорията слуги, които семейство Григори и всички родове с добро потекло ползваха, им пресече пътя и спря на място. Още шампанско, сър. Мадам. Облечени изцяло в черно, анакимите бяха по-ниски и по-дребно кости от съществата, на които служиха. Освен черната униформа, майка му настояваше да носят и открито крилата си, за да могат гостите и кратко да ги различават. Разликата във формата и обхвата беше показателна. Докато чистата раса от гости имаха мускулести, покрити с пера крила, крилата на слугите бяха леки, като тънък ципест слой и сякаш потопени в сива непрозрачна течност. Поради структурата на крилата, приличаха ни повече, ни по-малко на крила на насекоми, слугите се носеха с точни, бързи движения, които им позволяваха голяма прецизност. Имаха огромни жълти очи, високи скули и бледа кожа. Парсивал бе наблюдавал полет на Анаким преди много години, когато Руекот слуги се беше спуснал над керван от човеци, бягащи от бомбардировките в Лондон. Слугите бяха разпръснали с лекота нещастните хора. След този епизод Парсивал разбра защо анакимите бяха смятани за капризни и непредсказуеми, способни единствено да служат на повисшестоящите от тях. На всеки няколко стъпки Парсивал разпознаваше семейни приятели и познати, кристалните им чаши с шампанско пръскаха искри. Разговорите се разтапяха във въздуха и клюките оставяха впечатлението за непрекъснато кадифено жужене. Да чуваше да се говори за ваканции, яхти и бизнес планове, разговори, които характеризираха приятелите на майка му не по-малко от блясъка на диамантите и искрящата жестокост на смеха. Гостите го гледаха от всеки ъгъл, преценяваха обувките му, часовника, спираха се на бастуна му и накрая, като виждаха Утърли, осъзнаваха, че болнавият, полупърпан джентълмен е Парсивал Григори III, наследник на името и богатството народа. Накрая двамата стигнаха до майката, Снежа Григори, излегнала се на своя любим диван, красива и внушителна готическа мебел с змии, изобразени от резбаря. През десетилетията, след като се бяха преместили в Нью-Йорк, Снежа бе напълняла и носеше само 49. Широки, веещи се туники, които падаха на копринени дипли около тялото и кратко. Тя демонстрираше разкошните си, с цвят на брилянти крила зад себе си, нагънати и подредени за още по-голям ефект, сякаш излагаше на показ фамилните бижута. Когато Парсивал приближи, беше почти заслепен от тяхната сияйност, всяко нежно перо трептеше като лист цветен станил. Крилата на Снежа бяха гордостта на фамилията, висотата на тяхната красота, доказваща чистотата на потеклото им. Въпрос на гордост беше и фактът, че бабата на Парсивал по майчина линия беше надарена с многоцветни крила, които се разтваряха на 11 метра, диапазон какъвто не беше виждан от 1000 години. Говореше се, че подобни крила служили за модел на Фра Анжелико, Лоренцо Монако и Ботичини. Крилата, беше казала веднъж Снежа на Парсивал, са символ на тяхната кръв, на техния род, на положението им на превъзходство в общността. Показването им по подходящ начин носеше власт и престиж и съвсем. Не беше малко разочарованието, че нито Утърли, нито Парсивал не бяха дарили Снежа с наследник, който да продължи семейната надареност. Което и беше причината за раздразнението на Парсивал, че Утърли предпочиташе да крие крилата си. Вместо да ги показва, както можеше да се очаква, тя настояваше да ги държи плътно скънати до тялото, сякаш беше някакъв обикновен хибрид, а не член на една от най-авторитетните ангелски фамилии в Съединените щати. Парсивал си даваше сметка, че способността да се скъват крилата е огромно предимство, особено когато си в смесено общество. Това наистина ти осигуряваше възможност да се движиш в човешко общество, без да бъдеш разпознат. Но в частна компания се смяташе за обида да държиш крилата си скрити. Снежа Григори поздрави Утърли и Парсивал, като вдигна ръка, така че да бъде целуната от децата и кратко. Моите херовинчета. Каза тя с дълбок глас, акцентът и кратко смътно немски, остатък от австрийското и кратко детство в двора на Хабсбургите. Спря, присви очи и заразглежда колието на Утърли, топчест розов диамант солитер, сложен в старинен обков. Превъзходно бижу. Каза тя, сякаш изненадана да открие подобно съкровище около шията на дъщеря си. 50. Не го ли позна?
подхвърли отърли. Едно от бижутата на баба. Така ли? Снежа пое диаманта между палеца и показалеца, така че светлината да заиграе по него. Според мен трябваше да го позная, но ми се струва съвсем чужд. От моята стая ли е? Не, отвърна предпазливо отърли. Да не би да е от трезора, отърли. Попита Парсивал. Отърли сви устни и му хвърли поглед, който тутък си му подсказа, че е предал сестра си. А, да, това обяснява загадката, каза Снежа. Толкова. Дълго не съм ходила в трезора, че вече съвсем не помня какво има вътре. Всичките бижута на майка Мили са прекрасни като това. Просто са прелесни, мамо, каза отърли, вече притеснена. Години наред отърли взимаше бижута от трезора, без майка и кратко да забележи. Това специално е възхитително, каза Снежа. Май трябва да проведа едно среднощно посещение в трезора. Време е да се направи проверка. Без никакво колебание отърли разкопча колието и го положи в ръката на майка си. На теб ще ти отива чудесно, мамо, каза тя. И без да изчака реакцията на майка си или навярно за да прикрие болката, с която се отказваше от подобно бижу, отърли се извъртя на тънките си топчета и се потопи обратно в тълпата, спита в тялото рокля, все едно, че беше мокра. Снежа вдигна колието към светлината, то избухна в ореол от течен огън, преди да го пусне в манистената си официална чантичка. А след това се обърна към Парсивал, сякаш изведнъж си беше спомнила, че единственият и кратко син е станал свидетел на нейната победа. Смешно, наистина, каза Снежа. Отърли мисли, че не съзнавам как ми краде бижутата през тия 25 години. Парсивал се разсмя. Не си и кратко показала, че знаеш. Ако го беше сторила, отърли. Щеше да спре много отдавна. Майка му отмина думите му с махване на ръката, сякаш гонеше муха. 51. Знам всичко, което става в семейството, каза тя и се. Намести на дивана така, че дъгата на едното крило да поеме светлината. Включително и факта, че не се грижиш достатъчно за себе си. Трябва повече да почиваш, да ядеш повече, да спиш повече. Не може да продължаваш така. Време е да се приготвиш за бъдещето. Точно това правя, каза Парсивал раздразнен, че майка му продължава да го направлява, сякаш беше в първото столетие от живота си. Ясно, каза Снежа, забелязвайки раздразнението на сина си. Провел си срещата. Според плана, отговори Парсивал. И за това дойде тук горе с такъв кисел вид, искаш да ми разкажеш докъде си стигнал. Срещата не минали според плана. А случвало ли се е другое, че? Попита Парсивал, макар разочарованието му да се виждаше. Признавам, надявах се на повече. Да, каза Снежа и погледна покрай Парсивал. Всички се надявахме. Ела. Парсивал хвана майка си за ръката и кратко помогна да стане от дивана. Да поговорим за момент насаме. Не можеш ли да ми го разкажеш тук? Моля те. Настоя Парсивал и изгледа отвратен гостите. Абсолютно невъзможно е. Пред запленената публика от обожатели Снежа направи великолепно шоу, слизайки от дивана. Разтърсвайки крила, тя ги разтвори над раменете си така, че те се спуснаха зад нея като шлейф. Парсивал я наблюдаваше слисан, разтърсван от завист. Крилата на майка му бяха величествени, блещукащи, здрави, целите оперени. Някаква градация от меки цветове се излъчваше от връхчетата им, където перата бяха манички и розови, и се придвижваше към средата на гърба и кратко, където ставаха по-големи и лъскави. Крилата на Парсивал, когато още ги имаше, бяха по-големи от тези на майка му, заострени и внушителни, прецизно оформени като мечове от блестящо, прашисто злато. Не можеше да гледа майка си, без да закопне отново да е здрав. Снежа Григори поспря, позволявайки на гостите да се възхитят. На красотата на небесните и кратко атрибути и после, с грация, която Парсивал намираше за превъзходна, прибра крилата към тялото си. 52. Ги скъна на гърба с лекотата на гейша, която с един замах затваря. Ветрилото си оторизува хартия. Парсивал поведе за ръка майка си надолу по импозантното стълбище. На масата в трапезарията имаше цветя и порцеланови съдове в очакване на майчините му гости. Между букетите лежеше печено прасенце с круша в устата, тялото му отстрани беше нарязано на влажни розови парчета. През прозорците Парсивал виждаше долу забързаните дребни и черни като гризачи хора, които се бореха с вледеняващия вятър. Горе беше топло и уютно. В камината гореше огън, а от салона до тях идваха неясни звуци от приглушени разговори и тиха музика. Снежа се разположи на креслото. Кажи сега, какво искаш? Попита го тя, малко раздразнена, че е напуснала компанията. Извади цигара от платинената бакера и я запали. Ако отново е запари, Парсивал, знаеш, че трябва да говориш с баща си. Нямам и най-малката представа как харчиш толкова много и толкова бързо.
Майка му се усмихна, внезапно умилена. Е, добре, скъпи мой, може и да имам някаква представа. Но баща ти е този, с когото трябва да говориш. Парсивал взе цигара от табакерата на майка си и я остави да му я запали. В момента, в който вдъхна дима, осъзна, че е сгрешил, дробовете му пламнаха. Снежа побутна един нефритен пепелник към него, за да си изгаси цигарата. След като успокои дишането, той рече, източникът ми се оказа безполезен. Както се очакваше, заяви Снежа и вдъхна дим от цигарата си. Откритието, което според него е направил, няма стойност за нас, добави Парсивал. Очите на Снежа Григори се разшириха. И какво точно е това откритие? Докато Парсивал разказа подробно за срещата и специално за причудливата обсесия на Верлен към архитектурните планове на манастира в Милтън, щата Нью-Йорк, както и за също толкова вбесяващите му занимавки с древни монети, майка му прокара дългите си, табеширано бели пръсти по лакираната масичка, после. Внезапно спря, изумена. 53. Удивително, каза накрая тя. Наистина ли смяташ, че не е открил нищо полезно? Какво имаш предвид? Кой знае защо, в стремежа си да проследиш контактите на Абигейл Рокфелер, ти напълно си пропуснал по-важното. Снежа загази цигарата си и запали нова. Именно тези архитектурни чертежи може би са това, което търсим. Дай ми ги. Искам сама да ги видя. Казах на Верлен да ги задържи, отвърна Парсивал и още. Докато го казваше, усети, че думите му ще я вбесят. Освен това, нали изключихме манастира Света Роза след нападението през 1944 година. След пожара там не остана нищо. Не е възможно да смяташ, че сме пропуснали нещо. Бих искала сама да се уверя, каза Снежа, без да се опитва да прикрие разочарованието си. Предлагам веднага да отидем в този манастир. Парсивал подскочи при възможността да се оправдае. Каза, взел съм мерки. Точно в този момент източникът ми е на път за Света Роза, за да провери какво е открил. Твоят източник от нашите ли е? Парсивал се взря в майка си за миг, несигурен дали да продължи. Снежа щеше да се вбеси като научи, че той толкова вярва във Верлен, който не принадлежи към шпионската им мрежа. Знам мнението ти за използването на външни лица, но няма от какво да се притесняваме. Проверил съм го от всякъде. Разбира се, каза Снежа и изпусна цигарен дим. Точно. Както си го правил и с другите в миналото. Навлизаме в нова ера, каза Парсивал. Внимателно мереше думите си, решен да запази самообладание пред майчините си критики. Вече не сме толкова лековерни. Да, прав си, живеем в нова ера, отвърна труснато Снежа. Живеем в епоха на свобода и удобства, ера, свободна от преследване, ера на безпрецедентно богатство. Свободни сме да правим каквото искаме, да пътуваме където искаме, да живеем както искаме. Но това е ера, в която най-добрите от нас са станали отстъпчиви и слаби. Това е ера на болести и деградация. Нито ти, нито аз, нито който и да. 54. Било от нелепите създания в моята дневна не са предпазени от преследване. И ти смяташ, че съм отстъпчив. Попита Парсивал и гласът му се повиши въпреки старанието му. Взе бастуна в ръка и се приготви да излезе. Не мисля, че можеш да направиш друго в твоето състояние, каза Снежа. Отърли ще трябва да ти помогне. Отърли работи по това, откакто и аз работя, каза Парсивал. А баща ти и аз работим от много по-отдавна, заяви Снежа. И моите родители са работили по него преди аз да се родя, и техните родители преди тях. Ти си просто един от многото. Парсивал потрупа с върха на бастуна си по дървения пот. Значи причината да се бърза сега е моето състояние. Снежа погледна бастуна. Вярно е, болестта ти влага нов смисъл в този момент. Но манията ти да се излекува ще заслепява. Отърли никога нямаше да се откаже от чертежите, Парсивал. Отърли всъщност вече щеше да е в манастира и да ги проверява. Погледни колко време само си изгубил. Ами ако твоята наивност ни коства съкровището. Тогава ще умра, каза Парсивал. Снежа Григори докосна Григори по бузата с гладката си бяла ръка. Фриволната жена, която той бе придружил от дивана до тук, се беше превърнала в твърда статуетка, изпълнена с амбиция и гордост. Неща, за които я обожаваше, но и кратко завиждаше. Няма да се стигне до там. Няма да го позволя. А сега върви да си починеш. За господин Верлен ще се погрижа аз. Парсивал стана и като се облегна тежко на бастуна, излезе, накоцвайки, от стаята. Манастир Света Роза, Милтън, щата Нью-Йорк. Верлен паркира колата си, Рено от 1989 година, което беше купил на старо още в колежа, пред Света Роза.
Голяма порта от ковано желязо преграждаше пътя към манастира и не оставяше никакъв избор на Верлен, освен да се прекачи през дебелата стена от варовик, която ограждаше манастирските земи. Отблизо манастирът. 55. Се оказа както си го представяше, изолиран и потънал в тишина като омагьосан във вечен сън замък. Неоготическите арки и кули се издигаха в сивото небе, на всички страни растяха на гъсто групички като щитове брези и вечно зелени дървета. Потухлената зидария пълзеха мах и брашлен, сякаш природата се беше заела с бавната и неумолима задача да провъзгласи сградата за своя. В далечния край на земите се носеше Хадсън покрай покрития с корица от сняг и лед бряг. Докато вървеше по заснежената камениста алея, Верлен потрепери. Изпитваше неестествен студ, усещането го беше сполетяло в мига, когато излезе от Централ парк и остана да му тежи и да го задушава през цялото време на пътуването до Милтън. Бе пуснал до край парното в колата в опит да прогони студа, но ръцете и краката му си оставаха скувани. Не можеше да си обясни защо срещата имаше такъв ефект върху него, а и се притесни, като видя колко ужасно болен беше Парсивал Григори. Имаше нещо призрачно и обезпокоително, което той не му казваше, някаква причина извън срещата им, която Верлен не можеше да си представи. Верлен притежаваше силна интуиция за хората, можеше да разбере сума неща за няколко минути след запознанството. Най-често възприятията му бяха правилни и той рядко се отклоняваше от първоначалните си впечатления. От първата им среща Григори беше предизвикал у Верлен силна физическа реакция, толкова силна, че в присъствието на Григори той неизменно се чувстваше обезсилен, празен и безжизнен, без капчица топлина. Срещата порано след обеда беше втора поред и навярно. Отбеляза Верлен с облегчение, щеше да е последна. Ако самият Верлен не прекратеше уговорката им, което щеше да се случи много скоро, ако това проучвателно пътуване преминеше според плана, съществуваше реална възможност и без друго Григори скоро да не бъде между живите. Кожата му изглеждаше тъй безцветна, че Верлен виждаше сините вени през тънката, бледа повърхност. Очите на Григори горяха трескаво и той едвам се крепеше с бастуна си. Абсурдно беше, че този човек, вместо да лежи, е излязъл в виелицата навън за делова среща. По-абсурдното обаче беше, че той изпрати Верлен в манастира, без да бъде направена предварителна подготовка за това. Беше 56. Импулсивно и непрофесионално, точно каквото можеше да се очаква от някой обезумял колекционер на произведения на изкуството като Григори. Стандартният протокол при едно проучване изискваше той да получи разрешение да посети нужната част на библиотека, а манастирската библиотека беше още по-консервативна от много други. Представеше си я като малка, чудновата, пълна с папрати и отблъскващи маслени картини на агънца и дечица, целия онзи сладникав декор, който религиозните жени намираха за очарователен. Допускаше, че библиотекарката е на около 70, намусена и със охрана, строго и пепеляво на вид създание без каквато и да било преценка за колекцията от образи, която пазеше. Красотата й. Удоволствието, елементите, които правеха поносим живота, със сигурност не можеха да се намерят в манастира Света Роза. Не че беше посещавал манастири досега. Произхождаше от семейство на агностици и хора с университетско образование, които държаха вярата затворена в себе си, сякаш разговорите за вярата можеха да станат причина тя съвсем да изчезне. Верлен стигна по широките каменни стъпала до входа на манастира и почука на дървената порта. Потрупа два пъти, три пъти, а после потърси звънец или домофон, нещо с което да привлече вниманието на сестрите, но не откри нищо. Верлен, който оставяше вратата на апартамента си отключена през повечето време, намираше за странно група вглъбени в себе си монахини да си осигуряват такава безопасност. Раздразнен, той отида от другата страна на сградата, извади фотокопия от архитектурния план от вътрешния си джоб и заразглежда чертежа с надеждата да намери друг вход. Използвайки реката като отправна точка, откри, че главният вход трябва да се намира на южната фасада на сградата. В действителност, входът беше на източната фасада, с лице към главната порта. Според картата, както вече наричаше чертежа, постройките на църквата и параклиса доминираха в задната част на терена, а манастирът образуваше тясно крило отпред. Но освен ако не беше разчел погрешно скиците, сградите бяха ситуирани в абсолютно различна конфигурация. Ставаше все по-ясно, че архитектурните планове нямат нищо общо с постройките пред него. Изпълнен с любопитство, Верлен заобиколи манастира, сравнявайки солидните тухлени контури с тези от молив и мастило. Двете сгради изобщо не бяха 57. Такива, каквито очакваше да бъдат. Вместо две отделни постройки, той откри масивен комплекс, събран заедно като мозайка от стари и нови тухли и хоросан, сякаш двете сгради бяха разрязани и съединени. В един сюрреалистичен колаж от зидария. За какво му беше всичко това на Григори, Верлен не можеше да каже.
Първата им среща се бе състояла на някакъв публичен търг, където Верлен помагаше в продажбата на картини, мебели, книги и бижута, принадлежали на прочутите фамилии от златната епоха. Имаше един изискан сребърен сервиз, собственост на Андрю Карнеги, комплект от обкувани с злато чупчета за крикет с гравираните инициали на Хенри Флъглър, както и мраморна статуетка на Нептун от Брейкърс, двореца на Корнилиас Вандербилт II в Нюпорт. Търгът беше малък, залозите по-ниски от очакваното. Парсивал Григори привлече вниманието на Верлен, когато даде висока цена за няколко предмета, на времето принадлежали на жената на Джон Д. Рокфелер, Лора Сети Селестия Спелман. Верлен знаеше доста за фамилията Рокфелер, за да разбере, че няколкото предмета, на които Парсивал Григори беше заложил, не са специални. И все пак Григори явно много ги искаше, вдигайки цената. Доста над стойността. По-късно, след като повечето неща бяха продадени, Верлен бе приближил до Григори, за да го поздрави за покупката му. Потънаха в разговор за Рокфелерови, а после продължиха дисекцията на златната епоха с бутилка вино в бара отсреща. Григори се възхити на познанията на Верлен за фамилията Рокфелер, изрази любопитството си за изследователската му работа в Музея за модерно изкуство, МОМА, и попита дали би се заинтересувал да поработи частно по темата. Григори взе телефонния му номер. Скоро след това Верлен беше нает от Григори. Верлен изпитваше някаква особена привързаност към семейство Рокфелер, беше написал докторската си дисертация върху първите години на Музея за модерно изкуство, институция, която нямаше да съществува без визията и покровителството на Абигейл Олдрич Рокфелер. По принцип, Верлен започна да изучава история на изкуството заради интереса си към дизайна. Той посети лекциите по няколко предмета в катедрата по история на изкуството в Колумбийския университет, после още няколко курса, докато не откри, че вниманието му се насочва от модерния дизайн към идеите. 58. Зад модернизма, примитивизма, решението да се скъса с традицията, стойността на настоящето пред миналото и съответно към жената, помогнала да се изгради един от най-големите музеи за модерно изкуство в света, Абигейл Рокфелер. Верлен знаеше със сигурност, а и научният му ръководител го напомняше, че не е с академична нагласа. Неспособен беше да систематизира красотата, да я свежда до теории и забележки под линия. Предпочиташе вибриращия, спиращ дъха цвят на матис пред интелектуалната скованост на руските формалисти. Докато работеше по дипломната си работа, не беше развил интелекта си за начина, по който възприемаше изкуството. Вместо това се беше научил да оценява мотивацията за сътворяването му. Докато пишеше дисертацията си, беше започнал да се възхищава от вкуса на Абигейл Рокфелер и след години на изследователска работа по темата усети как се превръща в нещо като експерт по дейността на фамилията Рокфелер в света на изкуството. Част от дисертацията му беше публикувана предната година в престижно списание за изкуство, което доведе до един договор за преподаване в Колумбийския университет. Ако всичко вървеше по план, Верлен щеше да преработи дисертацията, да намери начин да и кратко придаде по обща насоченост и, при благоприятно разположение на звездите, някой ден и да я публикува. В сегашния си вид обаче дисертацията беше пълна каша. Беше натрупал папки с неподредена информация, като фактите и разнообразните детайли от колекцията се бяха сеплели в здрав възел. Му имаше стотици копия на документи, а по някакъв начин Григори го беше убедил да копира почти всеки къс информация, всеки документ, всеки доклад, намерен в течение на работата му, за собствените му интереси. Според Верлен личният му архив беше изчерпателен и за това му дойде съвсем изненадващо, когато откри, че през годините, в които беше специализирал, годините, когато Абигейл Рокфелер беше сериозно ангажирана с работата си за МОМА, се беше водила кореспонденция между госпожа Рокфелер и манастира Света Роза. Верлен откри тази връзка при едно свое пътуване с цел проучване в центъра с архивите на Рокфелер порано през тази година. Беше карал 25 минути северно от Манхатън до 59. Слипи Холоу, живописно градче с едноетажни къщи и малки вили от типа Кейп Код на река Хъдсън. Центърът се помещаваше в просторна каменна къща, принадлежала на втората жена на Джон Д. Рокфелер, Марта Берт Рокфелер, кацнала на хълм, от който се виждаше имот от 24 акра земя. Верлен паркира реното, метна раницата си на рамо и изкачи стълбището. Чудно беше колко много пари бе натрупала тази фамилия и как успяваха да се заобиколят с наглед безкрайна красота. Някакъв архивист провери препоръките за изследователска работа на Верлен, преподавателска карта от Колумбийския университет с ясно отбелязан статут на докторант и го заведе в читалнята на втория етаж. Григори плащаше добре, парите за един ден работа покриваха месечния му наем, затова той се зае спокойно с задачата, наслаждавайки се на тишината в библиотеката, мириса на книгите, добре подредените архиви и разпределението им в папки и фолия.
Архивистът донесе кутиите с документи от трезора с. Температурен контрол, голяма бетонна пристройка към къщата, иди. Постави пред Върлен. Архивите на Аби Рокфелер бяха разделени на 7 части, кореспонденция на Аби Олдрич Рокфелер, личен архив, колекция с произведения на изкуството, филантропски дела, семейен архив на Олдрич наклонена черта Грин, смъртта на Аби Олдрич Рокфелер и биография на Чейз. Всяка част съдържаше стотици документи. Щяха да му трябват седмици, за да прерови това огромно количество. Върлен се зарови в документите, като си водеше бележки и правеше фотокопия. Преди да предприеме пътешествието си сега, беше прочел. Отново всичко, което можеше да намери за нея, решен да открие нещо оригинално, което да му помогне, някаква информация, за каквато други историци на модерното изкуство да нямат претенции. Чел беше редица биографии и знаеше доста много за детството и кратко в Провиденс, Роуд Айланд, за сватбата и кратко с Джон Д. Рокфелер младши и за живота и кратко. След това в Нью-Йоркското общество. Чел беше описания на официалните вечери и на петимата и кратко синове, както и на една дъщеря бунтарка, всичките доста скучновати на фона на нейните артистични интереси и страсти. Въпреки, че подробностите около живота им бяха съвсем различни, Върлен живееше в едно студио и водеше небрежно и лекомислено финансово съществуване като хонорован преподавател. 60. В университет, докато Аби Рокфелер се беше омъжила за един от най-богатите мъже на 20 век, той беше започнал да изпитва някаква близост с нея. Имаше чувството, че разбира вкусовете и загадъчните и кратко страсти, които я привличаха към модерното изкуство. Не можеше да има кой знае какво в личния и кратко живот, което да не е било проучвано хиляди пъти. Съвършено добре знаеше, че едва ли има надежда да намери нещо ново за Григори. Попаднеше ли на златна жила или, най-малкото, откриеше ли фрагмент от нещо материално, което да е полезно за работодателя му, щеше да бъде. Огромен късмет. И така Върлен остави настрани купищата документи и писма, опускани вече от учените, задръска папките с биографията на Чейз от своя списък и се зае с кутията, отнасяща се до придобиването на произведения на изкуството и планирането на мома, колекциите, серия 3, инвентар на закупените, дарените, заеманите или продадените художествени творби, информация за китайските и японските щампи и американско фолклорно изкуство, бележки от доставчици за колекцията с изкуство на Рокфелер. Не намери обаче нищо изключително в материала. Накрая Върлен върна кутиите от серия 3 и помоли архивиста да донесе серия 4, филантропия. Нямаше конкретна причина да го направи, освен че благотворителните дарения на Рокфелер бяха навярно единственият елемент, за който той още не беше прекалил с проучванията, тъй като представляваха сухи счетоводни документи. Когато кутиите пристигнаха и Върлен се захвана да работи по тях, откри, че въпреки скучната материя гласът на Аби Рокфелер го заинтригува почти толкова, колкото и вкусът и кратко към изкуството. Чете час, преди да открие странна група писма, 4 сгънати послания между неподредени книжа. Писмата бяха пъхнати между сметки за благотворителни дарения, прилежно сгънати в оригиналните им пликове без никаква бележка или списък. Всъщност, като провери каталога за тази серия, Върлен установи, че писмата изобщо не са документирани. Не можеше да прецени какво представляват и въпреки това те бяха там, пожълтели от времето, тънката хартия при. Пипа не оставяше прашец по пръстите му, сякаш бе докоснал крилете. На молец. 61. Разгъна ги и ги приглади под лампата, за да ги вижда по-ясно. Разбра моментално причината да бъдат пренебрегвани. Писмата нямаха пряка връзка с семейството на Абигейл Рокфелер, светския живот или художествените творби. За подобни писма нямаше определена категория. Дори не бяха писани от Абигейл Рокфелер, а от жена на име Иноченто, игуменка на манастир в Милтън, щата Нью-Йорк. Градче, за което никога не бе чувал, но за което научи, когато провери в Атласа, че е само на няколко часа северно от Нью-Йорк, на река Хъдсън. Докато Върлен четеше писмата, все повече се озадачаваше. Почеркът на Иноченто беше старомоден и приличаше на паежина, с издължени по европейски цифри и дребни, сплетени букви, очевидно изписани с перо и мастило. От това, което Върлен успя да схване, майка Иноченто и госпожа Рокфелер имаха общ интерес към религиозните дела, благотворителността и събирането на парични средства, повече от всеки две жени в тяхното положение. Тонът на Иноченто беше почтителен и смирено вежлив, но с всяко писмо. Ставаше все по-топъл, което предполагаше, че между двете жени е вървяла редовна кореспонденция. В писмата Върлен не можа да открие нищо по-откровено в доказателство на това, но все му се струваше, че на дъното на всичко се крие някакво произведение на религиозното изкуство. Върлен все повече се убеждаваше, че писмата ще го доведат до някъде, стига да можеше да ги разбере. Бяха точно такъв вид откритие, което можеше да помогне на кариерата му. И преди архивистът да има възможност да го забележи, Върлен бързо пъхна писмата във вътрешния джоб на раницата си.
След 10 минути вече караше обратно към Манхатън с висока скорост, а откраднатите документи бяха отворени на скута му. Защо взе писмата, и тогава си остана загадка за него, единственият му мотив беше, че неудържимо иска да вникне в тях. Знаеше, че трябва да сподели откритието си с Григори, в крайна сметка мъжът му беше платил за пътуването, но конкретна информация изглежда нямаше, затова Верлен реши да съобщи на Григори за съществуването на писмата по. Нататък, след като се увери, че са важни. Сега, застанал пред манастира, Верлен отново безкрайно се озадачи, докато сравняваше архитектурните чертежи, с чието откритие толкова се гордееше, с истински съществуващата сграда. 62. Пред себе си. Постраниците на скиците падаха сноповезимна светлина, а островърхите сенки на брезите се бяха проснали по заснежената земя. Температурата бързо се понижаваше. Верлен вдигна еката на якето и се отправи на второто си пътешествие около манастира, островърхите му обувки вече бяха напълно прогизнали от кишата. Григори беше прав за едно, за кореспонденцията нямаше да научат нищо повече, ако не успееха да влязат в манастира Света Роза. Когато стигна до половината на обиколката си около сградата, Верлен попадна на няколко заледени стъпала. Продължи по тях, стиснал здраво металния парапет, за да не се подхлъзне. В нишата на сводестия каменен вход имаше врата. Завъртя дръжката и установи, че е отключено, а миг по-късно се намираше вече в тъмно, влажно пространство, което миришеше на мокър камък, гнило дърво и прах. Когато очите му свикнаха със сенките, той затвори до край вратата зад себе си, мина по някакъв неизползван коридор и влезе в манастира Света Роза. Библиотеката с ангелски образи, манастир Света Роза, Милтън, щата Ню Йорк. Когато пристигаха посетители, сестрите разчитаха на Евангелин да бъде връзката между света на посветените и света на миряните. Тя притежаваше таланта да предразполага непосветените с младежки дух и съвременен характер, каквито липсваха на сестрите, и често поемаше ролята да обяснява на външните хора какъв е вътрешният ред на общността. Гостите очакваха да бъдат посрещнати от монахиня, от глава до пети в пълна униформа, с черно боло и грузновати високи кожени обувки с връзки, с Библия в едната ръка и бройница в другата, старица, която да носи на лицето си цялата тъга на света. Вместо това биваха посрещани от Евангелин. Млада, хубава и с остър ум, тя бързо разрушаваше стереотипа. Пускаше по някоя шега или забележка за някоя вестникърска статия, разчупвайки образа на строгост, олицетворявана от манастира. В случаите, когато Евангелин повеждаше гостите през лъкатошещите коридори, тя обясняваше, че това е една модерна общност, открита за нови идеи. 63. Обясняваше, че въпреки традиционното облекло през есента сестрите с маратонки, найки за утринните си разходки край реката или с анатомични обувки, биркенсток, когато плевят градините през лятото. Външният вид, обясняваше Евангелин, не означава кой знае какво. Значение имал установеният ред, въведен преди 200 години, спазваните и поддържани с желязна настойчивост ритуали. А когато миряните оставаха смаяни от спокойствието в помещенията, редовните молитви и единството на монахините, Евангелин успяваше да ги убеди, че всичко това е нормално. Същият следобед обаче поведението и кратко взе съвсем различен обрат, никога досега не беше оставала поизненадана от факта, че някой стои в преддверието на библиотеката. Заради шумолене в далечния край на помещението тя забеляза нашествието на непознатия. Извърна се и съгледа млад мъж, облегнат на вратата, да се взира в нея с необичаен интерес. Пристъпна силна уплаха премина през тялото и кратко. Като електрически ток. Напрежението се изкачи до слепоочията и кратко. Усещане, което се прояви в замъгляване на зрението и леко звънтене в ушите. Тя се изпъна несъзнателно, приемайки ролята на пазач на библиотеката и извърна лице към неканения гост. Макар да не можеше да каже защо, Евангелин разбра, че застаналият до вратата на библиотеката мъж е тъкмо онзи, чието писмо бе прочела сутринта. Странно, че виждаше именно Верлен. Представише си автора на писмото като някакъв мъдър професор, белокос и с очила, докато мъжът пред нея бе много по-млад, отколкото бе очаквала. Очилата му са златните лени рамки, непокорната черна. Коса и неговата нерешителност, докато чакаше до вратата, е поразиха като момчешки. Как беше успял да влезе в манастира и, още по-любопитното, как беше намерил пътя до библиотеката, без да бъде пресрещнат от някоя от сестрите, съвсем озадачи Евангелин. Не знаеше дали да го поздрави или да извика някого на помощ, за да го придружи до изхода от сградата. Накрая тя стана, оправи грижливо полата си и реши да изпълни задълженията си относно писмото. Пристъпи до вратата и го фиксира. Със студен поглед. Мога ли да ви помогна по някакъв начин, господин Верлен? Гласът ти кратко прозвуча странно, сякаш потекваше във въздушен тунел. Нима знаете кой съм? Очуди се Верлен. 64.
Не е толкова трудно да се досетя, отговори Евангелин с маниер, още по-строг от възнамеряваното. Значи знаете, каза Верлен, като се изчерви, признак на стеснителност, което накара Евангелин да смекчи тона си към него въпреки всичко. Говорих с някого по телефона, Перпетуа, май така се казваше, за посещение на библиотеката ви с цел проучване. Написах и писмо да уговоря посещението. Казвам се Евангелин. Аз получих писмото ви и затова съм запозната с вашата молба. Знам също, че сте разговаряли с майка Перпетуа за намерението да проведете проучване при нас, но доколкото ми е известно, не ви е дадено разрешение да използвате библиотеката. Всъщност не съм напълно сигурна как изобщо сте стигнали до тук, особено по това време на деня. Разбирам как човек може да попадне в местата без достъп след неделната литургия, приканваме хората да се молят заедно с нас, и както се е случвало и преди, някой любопитен може да разгледа и личните ни покои, но... По средата на следобеда. Изненадана съм, че по пътя към библиотеката не сте срещнали нито една от сестрите. Във всеки случай трябва да се запишете в кабинета на мисията, такъв е протоколът за всички посетители. Според мен трябва веднага да отидем там или поне да разговаряме с майка Перпетуа, просто за да не би, съжалявам, извини се Верлен. Знам, че това е извън. Правилата и че изобщо не биваше да влизам без разрешение, но се надявам да ми помогнете. Вашите познания може да ме измъкнат от една доста трудна ситуация. Със сигурност не съм дошъл да ви създавам неприятности. Евангелин погледна за миг Верлен, сякаш да прецени доколко е искрен. После, като направи знак към дървената маса до камината, каза, няма неприятност, с която да не мога да се справя, господин. Верлен, седнете, моля, и ми кажете с какво мога да ви помогна. Благодаря. И Верлен се отпусна на стола срещу Евангелин. Вероятно сте научили от писмото за опита ми да намеря доказателство, че през зимата на 1943 година Абигейл Рокфелер и игуменката на манастира Света Роза са поддържали кореспонденция. 65. Евангелин кимна, припомнила си текста на писмото. Да, всъщност не го споменах в писмото, но в момента пиша книга, това е докторската ми дисертация, но се надявам тя да се превърне в книга за Абигейл Рокфелер и музея за модерно изкуство. Прочел съм почти всичко, публикувано по темата, както и много непубликувани документи, но никъде не се споменава за връзка между Рокфелерови и манастира Света Роза. Както можете да си. Представите кореспонденцията, която намерих, може да се окаже важно откритие, най-малкото в моята сфера на академичното знание. Това е нещо, което може напълно да промени изгледите ми за кариера. Много интересно, промълви Евангелин. Но не виждам как мога да ви помогна. Позволете да ви покажа нещо, каза Верлен и като бръкна във вътрешния джоб на пълтото си, постави пакет с листа на масата. Листата бяха пълни с чертежи, които на пръв поглед напомняха на серия от правоъгълни и кръгли форми, но ако човек ги погледнеше по-отблизо, представляваха сграда. Верлен поизглади листата с пръсти и каза, това са архитектурните планове на Света Роза. Евангелин се наведе над масата да разгледа по-ясно чертежите. Оригиналите ли са? Да. Верлен прелисти страниците, за да покаже на Евангелин различните скици на манастира. 1809 година. Подписни дата от игуменката основателка. Майка Франческа отбеляза Евангелин, привлечена от факта, че плановете са стари и сложни. Тя се наведе над рамото на Верлен, за да види по-добре, и добави, тя изгражда манастира и основава нашия орден. Самата тя е проектирала до голяма степен църквата. Молитвеният параклис е изцяло нейно дело. На всяка страница стои нейният подпис, добави Верлен. Съвсем естествено, поясни Евангелин. Била е в известен смисъл ренесансова жена, настоявала е сама да одобрява. Плановете. Погледнете това, предложи Верлен и разгъна листата по масата. Пръстовите и кратко отпечатъци. 66. Евангелин се наведе още по-ниско. Върху пожълтялата страница със сигурност се виждаше малък, размазан мастилен овал, центърът му сбит и преплетен като сърцевината на старо дърво. Очевидно сте разучили внимателно тези чертежи, отбеляза Евангелин. Едно нещо не разбирам обаче, каза Верлен и се облегна на стола си. Местата на сградите значително се различават от разположението им в архитектурните планове. Разходих се навън около манастира, за да направя някои сравнения и забелязах фундаментални разлики. Местоположението на манастира, например, в действителност е било различно. Да, каза Евангелин. Така беше погълната от чертежите, че забрави да бъде на штрек с Верлен. Сградите са били ремонтирани и построени отново. Всичко е било променено след пожар, изгорил манастира до основи. Пожарът от 1944 година, каза Верлен. Евангелин вдигна вежди. Знаете за пожара?
Това е причината тези чертежи да бъдат взети от манастира. Намерих ги заровени в един архив с стари строителни планове. Манастирът Света Роза е получил разрешение за строителство през февруари 1944 година. И са ви позволили да вземете плановете от публичния архив. Назаем Истър си глупаво върлен. И като натисна печата с крайчеца на нуката си така, че да оформи тънък сърп върху станюла, попита, знаете ли какво означава този печат? Евангелин погледна отблизо златния печат. Имаше го нарисуван в центъра на молитвения параклис. Горе-долу е на мястото на олтара, каза тя. Но май не. Съвсем точно. Тя погледна изпитателно Верлен с подновен интерес. Първоначално го беше сметнала за някакъв натръпник, дошъл да прерови библиотеката им, но сега осъзна, че у него има някаква невинност, откровеността на тинейджър, тръгнал по следите на съкровище. Не можеше да си обясни защо това трябва да поражда топли чувства у нея, но беше така. 67. Със сигурност нямаше намерение да покаже на Верлен никаква топлота. Но той като че ли се окуражи, сякаш бе доловил промяната в отношението и кратко, гледаше е втренчено иззад зацъпаните стъкла на очилата си. Все едно я виждаше за пръв път. Какво е това? Попита, без да сваля очи от нея. Кое какво е? Колието ви, каза той и се приближи. Евангелин се дръпна от страх Верлен да не я докосне и едва не събори един стол. Извинете, каза Верлен. Само дето, няма какво повече да ви кажа, господин Верлен, прекъсна го тя с трепелив глас. Само за секунда. Верлен разлисти набързо архитектурните чертежи. Извади лист от пакета и го показа на Евангелин. Според мен колието ви казва всичко. Евангелин взе листа и го разгъна на масата пред себе си. Уста му ви блестяща прилика с молитвения параклис, олтара, статуите, прекрасно предадената осмоъгълна форма като на оригинала, който всеки ден съзърцаваше от толкова години. Добавен към чертежа, в центъра на олтара имаше златен печат. Лирата, каза Верлен. Виждате ли я? Същата. Пръстите и кратко се разтрепериха. Евангелин разкопча медальона от шията си и го постави внимателно върху листа. Златната веришка се проточи от лирата като блещукаща опашка на метеор. Колието на майка и кратко беше близнак на златния печат. От джоба си Евангелин извади писмото, което беше намерила в архивите, посланието от 1943 година от Абигейл Рокфелер до майка и ноченца, и го постави на масата. Не разбираше връзката между печата и колието, а възможността Верлен да я знае, изведнъж я накара да сподели откритието си с него. Какво е това? Попита Верлен и го взе. Навярно вие ще ми кажете. Но докато Верлен приглаждаше по измачканата хартия и минаваше с поглед по редовете на писмото, Евангелин внезапно се усъмни в себе си. Спомни си предупреждението на сестра Филумена. И се зачуди дали наистина не извършва предателство спрямо ордена, като показва подобен документ на някакъв външен човек. Все повече. 68. И кратко се натръпваше чувството, че прави сериозна грешка, като позволява на Верлен да прочете писмото. И все пак го загледа с нарастващо очакване, докато той четеше документа. Това писмо потвърждава връзката между иноченца и Абигейл Рокфелер, каза накрая Верлен. Къде го намерихте? Тази сутрин прекарах известно време в архивите, след като прочетох молбата ви. Бях напълно сигурна, че грешите за майка иноченца. Не се съмнявах, че такава връзка не съществува. Съмнявах се, че в нашите архиви изобщо би имало нещо, свързано с светска жена като госпожа Рокфелер, камо ли документ, който да потвърждава кореспонденцията, просто е изключено да е останало физическо доказателство. Всъщност, отидох в архивите да докажа, че грешите. Верлен остана все така вторъчен в писмото, а Евангелин се зачуди дали е чул и думичка от това, което бе казала. Накрая той извади листче хартия от джоба си и записа телефонния номер. Казахте, че сте намерили само едно писмо от Абигейл Рокфелер. Да, отвърна Евангелин. Писмото, което току-що. Прочетохте. И все пак, всички писма от иноченца до Абигейл Рокфелер са били отговори. Това означава, че някъде в архивите ви има 3, навярно 4 писма от Рокфелер. Наистина ли смятате, че може да сме пропуснали тези писма? Верлен и кратко подаде телефонния си номер. Ако намерите нещо, бихте ли ми се обадили? Евангелин пое листчето и го погледна. Не знаеше какво да му каже. Невъзможно и кратко беше да му се обади, дори и да разбереше какво. Търси. Ще опитам, каза накрая тя. Благодаря, отвърна Верлен и я загледа с благодарност. Междувременно, имате ли нещо против да направя копия на това писмо? Евангелин взе колието, закопча го отново на шията си и поведе Верлен към вратата на библиотеката. Вече в кабинета на Филумена, тя извади лист канцеларска хартия на Света Роза от купчината и го подаде на Верлен. 69.
Можете да го препишете върху това, каза тя. Верлин взе писалка и се захвана за работа. След като преписа оригинала, върна го на Еванджелин, но тя забеляза, че иска да и кратко каже още нещо. Познаваше го само от десетина минути и въпреки това усети как прещракват механизмите в главата му. Най-накрая той попита, откъде се взе тази канцеларска хартия. Еванджелин взе нов лист плътна розова хартия от купчината до бюрото на Филомена и я задържа между пръстите си. Горната част на листа беше изрисувана с барокови рози и ангели, образи, които беше виждала хиляди пъти досега. Просто обичайната канцеларска хартия тук, каза тя. Защо? Това е същата хартия, която Иночента е използвала за писмата. Сидо Абигейл Рокфелер, каза Верлен, взе един лист и го заразглежда по-отблизо. Колко стара е тази рисунка? Никога не съм се замисляла за това, отвърна Еванджелин. Но трябва да е от почти 200 години. Емблемата на Света Роза е създадена от нашата игуменка основателка. Може ли? Попита Верлен, взе няколко листа канцеларска хартия, сгъна ги и ги сложи в джоба си. Разбира се, каза Еванджелин, озадачена от интереса на Верлен към нещо, което за нея бе съвсем банално. Вземете колкото искате. Благодаря, усмихна се Верлен на Еванджелин за пръв път. Откакто разговаряха. Вероятно не очакват от вас да ми помагате по този начин. Всъщност в момента, в който ви видях, би трябвало да повикам полиция, отбеляза тя. Надявам се да има начин да ви се отблагодаря. Има, каза Еванджелин и поведе Верлен към вратата. Ако си тръгнете, преди да са ви открили. А ако случайно ви открие някоя от сестрите, нито сте ме срещали, нито сте стъпвали в тази библиотека. Манастир Света Роза. 70. Милтън, щата Нью-Йорк, докато Верлен се намираше в манастира, навън беше натрупало още повече сняг. Снегът се носеше от небето на талази, събираше се по гъвкавите клони на брезите и скриваше от погледа павираната с камъни алея. Верлен присви очи и се опита да намери синото си Рено в мрака отвъд заключената порта от ковано желязо, но заради слабата светлина очите му не можеха да се справят с засилващия се сняг. Зад него манастирът бе изчезнал в мъглата, пред него не се виждаше нищо, освен зейнала бездна. Като се съобразяваше, доколкото бе възможно с новия лед под обувките си, той успя да намеря пътя и да се измъкне от манастирските земи. Свежият въздух в дробовете му, толкова приятен след задушаващата топлина на библиотеката, само засили повишеното от успеха му настроение. Кой знае как, но за негово удивление и радост беше се справил. Еванджелин не можеше да си наложи да мисли за нея като за сестра. Еванджелин имаше нещо твърде примамливо, твърде интелектуално ангажиращо, твърде женствено около нея, за да е монахиня, не само му позволи да влезе в библиотеката, но и му показа тъкмо онова, което така се беше надявал да намери. Беше прочел писмото на Абигейл Рокфелер със собствените си очи и вече можеше да твърди със сигурност, че тази жена наистина е работила по някаква уговорка с сестрите от манастира Света Роза. Въпреки че не бе успял да направи фотокопия на писмото, за него почеркът бе автентичен. Резултатът несъмнено щеше да задоволи Григори и, което бе по-важно, да го окуражи в личните му проучвания. Единственият по-добър резултат щеше да бъде, ако Еванджелин направо му беше дала оригиналното писмо. Или, още по-добре, ако Еванджелин беше извадила толкова писма от Абигейл Рокфелер, колкото той имаше от Иночента, и направо му дадеше оригиналите. Пред него, покрай решетката на портата, изведнъж пелената от снежинки се разби от нечии предни фарове. Матовочерен Мерцедес тип Ван излезе пред погледа му и паркира точно до Реното. Верлен се скри зад група борови дървета, направи го инстинктивно, за да се предпази от ярките фарове. През пролука между дърветата видя как от колата слезе мъж с чорап на главата, последван от поедър усоляв мъж, понесъл лост. При вида им физическата пугнуса, която Верлен бе изпитал порано този ден и от която едва не отдавна се бе 71. Възстановил, отново се върна. В ярката светлина на фаровете. Мъжете изглеждаха още по-застрашителни, по-едри от възможното, силуетите им излъчваха бял блясък. От контраста на светлината и сянката очите и страните им оставаха хладнали, придавайки на лицата им съвършения вид на карнавална маска. Изпратил ги беше Григори, Верлен го разбра в мига, в който ги видя, но защо го беше сторил, представа нямаше. С края на лоста по високият замете натрупания по единия прозорец на Реното сняг и прокара металния връх по стъклото. После, с някаква показна сила, която стресна Верлен, мъжът замахна с лоста и с един бърз удар разби стъклото на прозореца. След като почисти острите парченца, другият бръкна в колата и отключи вратата, всяко движение бе бързо и ефективно. Двамата преровиха жабката, задната седалка и, след като го отвориха отвътре, багажника.
докато пребъркваха принадлежностите му, изпразвайки спортния му сак и пренасяйки купчината книги, много от които заети от библиотеката на Колумбийския университет, Верлен осъзна, че Григори е изпратил хората си да откраднат документите му. Нямаше как да се върне в Нью-Йорк с Реното, това беше сигурно. В стремежа да се отдалечи възможно най-много от тези главорези, Верлен запълзе на четири крака по земята, а мекият сняг заскърца под тежестта му. Докато пълзеше през гъстите вечнозелени храсти, сетивата му се изпълниха с мириса на борова смула. Ако можеше да остане под прикритието на гората, а след това да тръгне по едва забележимата пътека назад към манастира, можеше да избяга и незабелязан. В края на дърветата той се изправи, дишаше тежко и дрехите му бяха целите в сняг. Пред него се показа оголеното пространство между гората и реката, рискуваше да го видят, но нямаше избор. Единствената надежда на Верлен бе, че мъжете са твърде заети да унищожат Реното, за да го забележат. Затича към Хътсън, хвърляйки поглед през рамо едва след като беше стигнал до брега. Видя в далечината, че главорезите влязоха в Мерцедеса. Не тръгнаха. Чакаха Верлен. Реката беше замръзнала. Погледна обувките си, кожата вече бе напълно просмукана с вода и усети прилив на гняв и отчаяние. Как щеше да се върне вкъщи? Заседнал беше далече от всякъде. Горилите на Григори бяха взели всичките му бележници, всичките му папки. 72. Всичко, по което бе работил през последните години, а междувременно бяха потрошили и колата му. Имаше ли Григори представа колко трудно се намират части за Рено, модел 1984 година? Как щеше сега да премине през тази пустош от сняг и лед с чифт хлъзгави маркови обувки? Огледа терена и се запъти на юг покрай речния бряг, като внимаваше да не падне. Скоро се озова пред барикада от бодлива тел. Предположи, че оградата бележи границите на манастирските земи, бодливите кълба тел бяха продължение на масивния каменен зид, който заобикаляше земите на Света Роза, но за Верлен това беше още едно препятствие пред бягството му. Затисна бодливата тел с крак и се прекачи през оградата, запретвайки пълтото си. Едва след като повървя известно време и напусна манастирските земи, за да тръгне по тъмния, заснежен селски път, Верлен осъзна, че докато се е прекачвал през оградата с бодлива тел е порязал ръката си. Толкова беше тъмно, че не можеше да усети раната, но допускаше, че е дълбока, че може би щеше да има нужда да се зашие. Свали любимата си вратовръзка Хермес, запретна окървавения ръкав на ризата и уви стегнато връзката около раната. Верлен имаше кошмарно чувство за ориентация. Със снежната буря, която забулваше нощното небе, и пълното му невежество за градчетата по Хътсън, той нямаше представа нито къде е, нито как да се добере до дома. Трафик почти нямаше. Когато в далечината се появиха фарове, той излезе от заслъното с чакъл отклонение между дърветата на края в една гора, но все пак се прикри. Имаше стотици малки пътища и шосета, кой знае къде беше излязъл. И все пак нямаше как да не се притеснява, че хората на Григори, които сигурно вече сериозно се бяха заели да го търсят, можеха всеки момент да минат с колата. Усещаше кожата си изпръхнала и напукана от вятъра, краката му бяха вкоченени, а ръката му бе започнала да пулсира, затова спря да я гледа. Докато затягаше връзката около раната, в някакво вцепенено раздвоение той забеляза с какво изящество. Куприната попива и задържа кръвта. След известно време, което му се стори като няколко часа, той се запрепава по някакво по-голямо шосе с посилен трафик, с две платна с чакъл и знак за разрешената скорост, 55 мили в час. И като се обърна към Манхатън, или онова, което допускаше, че е посоката към 73. Манхатън, той тръгна по леда и чакъла, а вятърът го пронизваше. Докато вървеше, трафикът се засили. Край него минаваха камиони с ремаркета с изрисувани по тях реклами, открити камиони, натоварени с строителни материали, микробуси и икономични модели автомобили. Изгорелите газове, примесени с мразовития въздух, гъста, токсична супа, затрудняваха дишането. Безкрайното наглед. Шосе пред него, лютият вятър, сковаващата мислите грозота на пейзажа му заприличаха на някакво кошмарно произведение на постиндустриално изкуство. Ускори крачка и огледа минаващите превозни средства с надеждата да види полицейска кола, автобус, каквото и да е превозно средство, което да го спаси от студа. Но колите минаваха край него в безмилостен, надменен кирван. Най-накрая Верлен вдигна палец. С облак от горещ, пълен с газ въздух, някакъв малък камион намали ход и спря на стотина метра понататък. Спирачките изкърцаха, докато гумите застъргаха по пътя. Вратата от към пасажирското място се отвори рязко и Верлен хукна към осветената кабина. Шофьорът, дебел мъж с голяма рушава брада и бейсболна шапка, погледна състрадателно Верлен. Накъде си тръгнал?
Към Нью-Йорк, каза Верлен, усетил вече топлината на кабината. Не отивам чак до там, но ако искаш, мога да те оставя в следващия град. Верлен пъхна пострадалата ръка дълбоко в джоба на палтото, за да не се вижда. Къде е това? Попита. На около 15 мили на юг, в Милтън, отвърна шофьорът и го погледна. Май денят Тихич не е бил добър. Скачай. Вътре. Движиха се 15 на минути, преди шофьорът да спре и да го остави на непозната, заснежена главна улица с редица от магазинчета. Улицата беше абсолютно безлюдна, сякаш целият град беше замрял заради снежната буря. Витрините на магазините бяха тъмни, а паркингът пред пощата – празен. Единственият признак за някакъв живот бяха малка кръчма на ъгъла със светеща реклама за бира на витрината. 74. Верлен провери джобовете си за портфейла и ключовете си. Беше закупчал плика с парите в един от вътрешните джобове на палтото. Извади го и провери дали не е изгубил парите. Успокой се, всичко си беше там. Все повече се ядосваше обаче при мисълта за Григори. Как така се бе хванал да работи за човек, който го проследява, разбива колата му и го изплашва до смърт? Верлен започна да се чуди дали не е откачил, след като се е захванал с Парсивал Григори. Мезонетът на Григори, Горен Истсайд, Нью-Йорк, семейство Григори се беше здобило с мезонета в края на 40-те години на 20-ти век от задлъжнялата дъщеря на някакъв американски магнат. Апартаментът беше просторен и великолепен, прекалено голям за сам мъж с неприязан към много гости, и за него беше по-скоро облегчение, когато майка му и Утърли започнаха да обитават горните етажи. Когато живееше там самичък, прекарваше часове в игра на билярд, вратите, затворени за прислугата, която се движеше из коридорите. Спускаше тежките зелени плюшени завеси, намаляваше светлината на лампите и пиеше шотландско уиски, докато се прицелваше в топка след топка, насочвайки щеката и запръщайки полираните топки в меките гнезда. С времето той пренареди различните стаи от апартамента, но билярдната бе оставил точно както си беше през 40-те, с леко износена кожена мебел, старо радио с бакелитени копчета, персийски килим от 18-ти век, изобилие от пожълтели книги по рафтовете от черешово дърво, от които едва ли се бе опитал да прочете и една. Томовете бяха изцяло декоративни, възхищаваха им се заради старостта и стойността им. Имаше книги с телешка подвързия, отнасящи се до произхода и делата на множеството му роднини, истории, мемуари, епични романи за битки, любовни истории. Някои от книгите бяха пренесени от Европа след войната, други бяха придобити от достопочтен книжар в съседство, стар приятел на семейството, преселил се там от Лондон. Човек с остро чувство за онова, което семейство Григори най-много желаеше, разкази за 75. Европейските завоевания, колониалната слава и цивилизационната сила на западната култура. Дори специфичният мирис на билярдната зала остана същият, сапун и препарат за кожа, лек дъх на пури. Парсивал все още с удоволствие пилееше часове наред тук и периодично поръчваше на прислужницата да му донесе ново питае. Тя беше млада анакимка от Гватемала с чудната способност да мълчи. Поставяше чашата със скоч. До него отнасяше празната чаша и със заучена сръчност го караше да се чувства уютно. Той леко я махваше с ръка, отпръщаше прислужницата и тя изчезваше на мига. Приятно му беше и това, че жената винаги излизаше безшумно и затваряше широките дървени врати зад себе си с леко прищръкване. Парсивал се отправи към едно меко кресло, поклащайки в кръг скоча в кристалната чаша. Опана крака, бавно, внимателно, върху една отоманка. Помисли за майка си, за пълното и кратко пренебрежение към усилията му да стигне до тук. Това, че се беше здобил с ясна информация за манастира Света Роза, трябваше да засили вярата и кратко в него. Вместо това Снежа бе заръчала на Утърли да наглежда създанията, които бе изпратила там. Парсивал отпи глътка от скуча и опита да позвани на сестра си. Когато Утърли не вдигна, той погледна раздразнен ръчния си часовник. До сега трябваше да се е обадила. Въпреки всичките си грешки Утърли беше като баща им, точна, методична и абсолютно надеждна, когато се наложеше. Ако изобщо я познаваше, сигурно вече се беше консултирала с баща им в Лондон и бе изготвила план да възпре и елиминира Верлен. Всъщност той нямаше да се изненада, ако баща му беше изготвил плана в своя кабинет, давайки на Утърли всичко, от което имаше нужда да изпълни желанията му. Утърли беше фаворитката на баща му. В неговите очи тя не можеше да греши. Погледна отново часовника си и видя, че са минали само 2 минути. Навярно се бе случило нещо, довело до мълчанието на Утърли. Навярно усилията им са били неуспешни. Нямаше да е за пръв път да бъдат примамени в наглед безопасна ситуация, само за да бъдат притиснати. Усети как краката му пулсират и треперят, сякаш мускулите му се бунтуваха срещу почивката.
Отпи още една глътка, за да се успокои. 76. Но в подобно състояние нищо не можеше да му помогне. Като остави бастуна, Парсивал с мъка се надигна от креслото и закуцука към лавицата, откъдето взе подвързан с телешка кожа том и внимателно го постави върху билярдната маса. Гръбчето изкърца, когато отвори корицата, сякаш подвързията щеше да се разпадне. Парсивал не беше разлиствал книгата на поколенията от много, много години, още от сватбата на един от неговите братовчеди, когато го бяха изпратили да търси фамилни връзки от страната на булката. Винаги беше неловко да пристигаш на сватба и да не знаеш кой кой е, особено ако булката е от датското кралско семейство. Книгата на поколенията беше амалгама от история, легенди, генеалогия и предсказания, свързани с неговия род. Всяко нефилимско дете получаваше в края на обучението си идентичен том с кожена подвързия, нещо като подарък за завършване на училището. Историите за битки, създаването на страни и кралства, свързването в лоялни съюзи, кръстоносците, рицарството, търсенето на приключения и кървавите завоевания, това бяха големите истории от нефилимския фолклор. На Парсивал често му се искаше да се е родил в уния времена, когато действията им не били толкова явни, когато са можели безшумно да вършат работата си, без опасност да бъдат следени. Силата им нараствала благодарение на тишината, всяка победа се трупала върху следващата. Наследството от техните деди беше там, в книгата на поколенията. Парсивал прочете първата страница, изпъстрена с получер шрифт. Имаше списък с имена, документиращи разтеглената история на нефилимската кръвна линия, каталог на родовете, започнали от Ной и разклонили се в управляващи династии. Ефет, синът на Ной, се придвижил към Европа, децата му населили Гърция, Партия, Русия и Северна Европа и осигурили надмощието на тяхното семейство. Семейството на Парсивал идваше директно от Еван, четвъртият син. Неефет, първият, който колонизирал островите на народите, според някои, днешна Гърция, а според други, британските острови. Еван имал шестима братя, чието имена били записани в Библията, и множество сестри, чието имена не били записани, но всичките са градили основата за влиянието и силата си от край до край в Европа. В много отношения книгата на поколенията представляваше 77. Равносметка на световната история. Или, както съвременният нефилим предпочиташе да мисли, оцеляването на най-годните. Преглеждайки списъка на родовете, Парсивал установи, че на времето те бяха имали абсолютно влияние. През изминалите 300 години обаче нефилимските фамилии започнали да западат. Някога имало равновесие между човеците и нефилимите. След потопа се раждали почти еднакъв брой от едните и другите. Но човеците неудържимо привличали нефилимите, които сключвали бракове с хора и по този начин се получило генетично размиване на най-силните им качества. Станало обичайно да се срещат нефилими с преобладаващо човешки характеристики, докато нефилимите с чисто ангелски черти били рядкост. Понеже потомци на всеки един нефилим дали началото на хиляди човеци, между добрите родове се породил спор доколко са уместни човешките им роднини. Някои искали да ги изключат, да ги потопят още по-дълбоко в човешките среди, докато други съзирали тяхната стойност, използването им за повисшата кауза. Култивирането на връзката между човеците и членовете на нефилимски родове било тактически ход, който можел да доведе до важни резултати. Дете, родено от родители нефилими, без ни най-малка следа от ангелски черти, можело на свой ред да произведе нефилимско потомство. Това, разбира се, не било обичайно, но се случвало. За да установят подобна възможност, нефилимите съблюдавали система от връзки, каста, свързана не с богатство или социален статут, въпреки че и тези критерии били валидни, а с физически черти, със създаването им, с това доколко приличат на прадедите си, на групата ангели, наречени наблюдатели. Докато човеците носили генетичния потенциал да създадат нефилимско дете, самите нефилими въплащавали ангелския идеал. Единствено на нефилимско същество може ли да се появят крила. А по-великолепни от крилата на Парсивал не бе имало от половин хилядолетие. Той разгърна страниците на книгата на поколенията и спря произволно на един раздел в средата. На страницата имаше литография на търговец-благородник, облечен в кадифе и куприна, с меч в едната ръка и турба злато в другата. Около него бяха коленичили в безкрайна редица жени и роби и чакаха заповедите му, а до него върху диван бе полегнала наложница, положила ръце върху тялото си. 78. Парсивал погали картината и прочете един ред от биографията на търговеца, в който той бе описан като загадъчен благородник. Организирал морски пътувания до всички кътчета на нецивилизования свят, като колонизирал пустоща и организирал местното население. Колко много неща се бяха променили през последните 300 години, колко части на земното кълбо бяха покорени. Той търговец не би познал света, в който те живееха днес.
Парсивал отгърна следващата страница и там се оказа една от любимите му легенди в книгата, разказ за прочутия чичо от страна на баща му, сър Артър Григори, човек с голямо богатство и известност, когато Парсивал си спомняше като превъзходен разказвач. Роден през 17 век, сър Артър направил мъдри инвестиции в множество от зараждащите се корабоплавателни дружества на Британската империя. Доверието му само в източноиндийската компания му беше донесло несметни печалби, за това говореха. Имението му, вилата, земеделските земи и градските му апартаменти. Въпреки, че никога не бе участвал пряко в бизнес делата си в чужбина, Парсивал знаеше, че чичо му е предприемал околосветски пътувания с единствената цел да събира съкровища и да се забавлява. Пътешествията винаги му доставяли огромно удоволствие, особено. Когато изследвал по екзотичните кътчета на планетата, но основният му мотив за далечните екскурзии бил бизнесът. Сър Артър бе прочут с хипнотичната си способност да кара човеците да изпълняват всичките му желания. Парсивал намести книгата в скута си и прочете следното. Корабът на сър Артър пристигна само седмици след злополучното въстание от май 1857 година. Бунтът се разпространи от моретата до долината на Гонг, Фемейрут, Делхи и Канпур, Лукнол и Джанси и Гуалюр и все хаос сред всяка от трите групи ангели, които управляваха земята. Селените връхлитаха върху господарите си, убиваха и обезобразяваха британците с колове, сабии. Каквото им попадне или каквото откраднеха, за да извършат предателството си. Разправяха, че в Канпур 200 европейци, жени и деца, били зверски убити само за една сутрин, а в Делхи селените посипали улиците. 79. С барут, докато не заприличали на поръсени с черен пипер. Някакъв малоумен запалил клечка кибрид за своята биди. За цигарата си и взривил всичко и всички на парчета. Сър Артър, като видял, че в източноиндийската компания цари хаос, се изплашил да не бъдат засегнати печалбите му и един следобед повикал в жилището си генерал-губернатора, за да поговорят и да измислят как да се справят с тези ужасни събития. Генерал-губернаторът, внушителен мъж с розови бузи и слабост към карито, пристигнал в най-горещия час на деня, с куп деца около себе си, едно му носело чадъра, друго му вело светрило, а трето едва удържало на поднос чаша студен чай. Сър Артър го приел с пуснати щури, да се пазят и от яркото слънце, и от любопитните минувачи. Трябва да ви кажа, генерал-губернаторе, започнал сър Артър, че бунтът не е хубав поздрав за добре дошъл. Не е, сър, съгласил се генерал-губернаторът ви. Наместил лъскавия златен монокъл на изпъкналото си синьо око. Не е хубав поздрав и за сбогом. Като видели, че превъзходно се разбират, двамата обсъдили въпроса. Часове наред разисквали причините и последствията от този бунт. Накрая сър Артър направил предложение. Трябва да дадем пример, казал той, извадил дълга пура от кутия, изработена от балсамово. Дърво я запалил с запалка с гравиран от едната страна гербът на рода Григори. Много е важно да всеем страх в сърцата им. Трябва да се организира спектакъл, който да ги ужаси и подчини. Ще изберем заедно едно село. Когато приключим с тях, няма да има повече бунтове. Макар урокът на сър Артър, който той дал на британските войници, да бил добре познат в нефилимските среди, те наистина били стотици години тайно обучавани в подобни всяващи страх тактики. Такъв урок рядко се използвал за толкова голяма група. Под опитната команда на сър Артър войниците направили обсада на избраното село и довели на площада хората. 80. Мъже, жени и деца. Той избрал дете, момиче с бъдемови. Очи и куприна на черна коса и кожа с цвета на кистен. Момичето загледало любопитно мъжа, такъв висок, рус и строен, сякаш искало да каже, дори измежду странните на вид британци, този мъж е чудноват. Все пак покорно. Го последвало. Без да обръща внимание на втренчените погледи на местните хора, сър Артър повел детето пред пленниците, както вече били наричани селените, вдигнал го на ръце и го поставил в дулото на заредено уръдие. Дулото било дълго и широко и цялото погълнало детето, виждали се само ръчичките, тъй като се били хванали здраво за железния ръб, сякаш детето потъвало в кладенец. Запалете фитила. Изкомандвал сър Артър. И докато младият войник с треперещи пръсти дръснал клечката кибрид, майката на момичето изплакала от тълпата. Експлозията била първата за сутринта. 200 селски деца, точният брой на британците, убити в клането в Канпур, били доведени едно по едно до уръдието. Железото толкова било нагорещено, че увъглявало пръстите на войниците, който пускали тежките. Вързопи гърчеща се плът, сякаш само от коса и ногти, в дулото. Под заплахата да бъдат застрелени, селените само гледали. След като войниците свършили кървавото си дело, обърнали мускетите си към селените и им наредили да разчистят пазарището. Парчета от децата им висели по навесите, храстите и каруците. Земята станала оранжева от кръвта.
Новината за ужаса скоро обходила близките села, а от тези села се пренесла в долината на Ганг, Фемейрут и Делхи, и Карпур и Лукнул, и Джанси и Гуалиор. Бунтът, както предсказал сер Артър, бил потушен. Гласът на Снежа, докато се навеждаше над Парсивал, прекъсна четенето му. 81. А, сер Артър. Каза тя, а сянката от крилата и кратко падна по страниците на книгата. Беше от най-прекрасните членове на рода Григори, мой любимец между чичовците ти. Такъв храбрец. Защитаваше интересите ни в целия свят и проправи пътя за сегашната ни глобална мрежа. Да можеше и краят му да бъде толкова славен, колкото целия му живот. Парсивал знаеше, че майка му има предвид тъжния и жалък край на чичо му. Сър Артър беше от първите в семейството, прихванал болестта, която сега поразяваше и Парсивал. Прославените му на времето крила се бяха съсохрили и се превърнаха в гноесали. Почернели израстъци, а подир десетилетия ужасни страдания дробовете му отказаха. Умрял беше в унижение и болка, предавайки се на болестта в петия век на живота си, когато трябваше да се радва на старите си години. Според мнозина, болестта му бе настъпила вследствие на контактите му с разни долнопробни издънкина. Човешкият род, мизерните местни отрепки в различни колониални пристанища, но истината по въпроса беше, че фамилията Григори не знаеше откъде се е появила болестта. Знаеха само, че сигурно има начин да бъде излекувана. През 80-те години Снежа се беше здобила с цялостно човешко изследване, посветено на лечебните свойства на музиката. Разработката беше на Анджела Валко, дъщеря на Габриела Леви Франш Валко, една от най-прочутите ангелоложки в Европа. Според теориите на Анджела Валко, съществувал начин, който можел да възстанови ангелското съвършенство на Парсивал и на целия им род. Както обикновено, Снежа изглежда, четеше мислите на сина си. Въпреки най-добрите ти усилия да саботираш собственото си. Изцеляване, според мен, твоят специалист по история на изкуството ни е насочил съвсем правилно. Намерила си Верлен. Попита Парсивал и затвори книгата на поколенията, после се обърна към Снежа. Почувства се отново като дете, което желае да спечели одобрението на майка си. В него ли са чертежите? Щом получим вест от Утърли, ще знаем със сигурност, каза Снежа, взе книгата на поколенията от Парсивал и я разлисти. Ясно е, че по време на пътешествията не сме догледали нещо. Но не прави грешка, ще намерим предмета на нашите търсения. И ти. 82. Ангел мой, ще бъдеш първият, който ще се възползва от свойствата му. А след като се излекуваш, ще се превърнем в спасители на нашия род. Страхотно! Отвърна Парсивал и си представи колко пишни щяха да бъдат крилата му, когато се възстановят. Сам ще отида до манастира. Ако търсеното от нас е там, аз ще бъда този, който ще го намери. Прекалено слаб си. Снежа погледна чашата със скоч. И пиян. Нека Утърли и баща ти се заемат с това. Ние с теб ще останем. Тук. Снежа пъхтна книгата на поколенията под мишница и като целуна Парсивал по бузата, излезе от билярдната. Мисълта да бъде затворен в Нью-Йорк в един от най-важните моменти в живота му го ядоса. Той взе бастуна и отиде до телефона да набере още веднъж номера на Утърли. Докато я чакаше да се обади, помисли си как силите му скоро ще се възвърнат. Щеше да бъде отново красив и могъщ. С възстановяването на крилата цялото страдание и унижение, които бе търпял, щяха да се превърнат в слава. Манастир Света Роза, Милтън, щата Нью-Йорк, промъквайки се покрай тълпата от сестри, запътили се към работата си и сестри, запътили се към молитва, Евангелин опита да. Се усмихва на тези, които я поздравяваха и да остане равнодушна към изпитателните погледи на повисшестоящите от нея. В Света Роза не проявяваха особена търпимост към откритото изразяване на емоциите, независимо дали ставаше дума за удоволствие, страх, болка или огризение. И все пак в манастира беше буквално невъзможно да скриеш всичко. Ден след ден сестрите се хранеха, чистеха и почиваха заедно, така че и най-незначителната промяна в щастливия вид или огрижеността на някоя сестра се предаваше на цялата група, сякаш минаваше по невидим проводник. Евангелин знаеше, например, кога сестра Карла е раздразнена, три бръчки около устата. Знаеше кога сестра Вилхелмина е спала, докато тя се бе разхождала покрай реката, втренченият и кратко поглед по време на литургия ставаше като стъклен. Понятието личен живот не. 83. Съществуваше. Можеше единствено да сложиш маска и да се надяваш, че другите са прекалено заети, за да забележат това. Огромната дъбова врата, която свързваше манастира с църквата. Оставаше отворена денонощно, голяма като уста, очакваща да получи храна. Сестрите минаваха между двете сгради, когато пожелаеха, пренасяйки се от мрачния манастир в светлото сияние на Параклиса.
За Евангелин завръщането в Дева Мария на ангелите, през деня винаги и кратко приличаше на завръщане у дома, сякаш духът се беше отделил съвсем леко от оковите на тялото. В опит да потисне паниката, която я беше обхванала в библиотеката, Евангелин спря пред дъската за съобщение до църковната врата. Една от отговорностите и кратко, освен задълженията в библиотеката, беше изготвянето на молитвен график, казано накратко, милиграма. Всяка седмица тя вписваше редовните смени на сестрите, като внимаваше да отбелязва промените и заместванията, и окачваше графика на широката коркова дъска до списъка с молитвените партньорки в случай на болест. Сестра Филомена винаги казваше, никога не забравяйте колко разчитаме на милиграма. Изречение, което Евангелин смяташе за напълно коректно. Често сестрите, определени за дежурство през нощта, преминаваха салона между манастира и църквата по пижами и чехли, с прибрани под простичка памучна за братка бели коси. Те проверяваха милиграма, поглеждаха ръчните си часовници и забързваха към молитвата, уверени в сигурността на графика, с който от 200 години се поддържаха непрекъснати. Молитвите. Намирайки утеха в прецизността на работата си, Евангелин отмина дъската, потопи пръст в светената вода и преви коляно. Докато вървеше през църквата, обзея спокойствие заради постоянството в действията и кратко и докато приближаваше параклиса, отново изпита ведро чувство. Вътре сестри Дивиния и Давида бяха на колене пред олтара като молитвени партньорки от 12 до 1 часа. Седнала в дъното и внимавайки да не смути Дивиния и Давида, Евангелин извади бройницата от джоба и се зае да брои зърната. Скоро молитвата влезе в своя ритъм. За Евангелин, която винаги се стремеше да преценява мислите си с клиничен, проницателен поглед, молитвата беше възможност да изследва самата себе си. В детските си години в света. 84. Роза, дълго преди да стане монахиня и да поеме смяната в 5 сутринта, тя многократно идваше през деня в параклиса на непрестанното преклонение с единствената цел да разбере анатомията на своите спомени, сурови, плашещи възпоминания, които често и кратко се искаше да остави зад гърба си. Много години ритуалът и кратко беше помагал да ги забрави. Но този следобед срещата с Верлен дълбоко я беше разтърсила. За втори път през този ден въпросите му бяха върнали мислите на Евангелин назад към едно събитие, което тя искаше да забрави. След смъртта на майка и кратко, Евангелин и баща и кратко се преместиха от Франция в Съединените щати и наеха тесен апартамент на железопътната линия в Бруклин. Понякога през уикенда те взимаха ранния сутрешен влак за Манхатън, за да прекарат там деня. Минаваха през автоматичните врати и следваха тълпата през подземните коридори, а накрая се появяваха горе на ярката светлина. В града никога не взимаха такси или метро. Вместо това вървяха. Минаваха пресечка след пресечка, а очите на Евангелин се спираха. На дъвки, залепили се между процепите на тротуарите, на чиновнически и пазарски чанти, както и на безкрайното двупосочно движение на минувачи, забързани към срещите си за обяд, служебни. Или други срещи, лудешко съществуване, така различно от кроткия живот, който водеха тя и баща и кратко. Дойдоха в Америка, когато Евангелин беше 7 годишна. За разлика от баща си, който се мъчеше да се изразява на английски, тя научи новия език бързо, попиваше английските звуци, освоявайки без почти никакво затруднение американския акцент. Учителят и кратко в първи клас и кратко бе помогнал със страховития звук, когато езикът е между зъбите, който лепнеше в устата и кратко като капка олио и не и кратко позволяваше да предава своите мисли. Тя повтаряше и преповтаряше думичките с този звук, докато не започна да ги изговаря правилно. Щом тази трудност изчезна, произношението и кратко стана ясно и съвършено като народено в Америка дете. Когато биваха сами, с баща и кратко говореха на италиански, родният език на баща и кратко, или на френски, езикът на майка и кратко, все едно, че още живееха в Европа. Скоро обаче Евангелин започна да жадува за английския, както човек е жаден за храна или за любов. Пред хората тя отвръщаше на мелодичния италиански на баща си са. Нов, перфектно артикулиран английски. 85. Като дете Евангелин не осъзнаваше, че многократните им пътешествия до Манхатън всеки месец са повече от приятни екскурзии. Баща и кратко не казваше нищо за целта им, само и кратко обещаваше да я заведе до въртележката в Сентрал Парк, или до любимия им ресторант, или до музея за естествена история, където тя щеше да се възхищава на огромния кит, окачен на тавана. Дъхът и кратко спираше, докато разглеждаше корема му. Въпреки че тези пътешествия бяха приключения за Евангелин, с възрастта тя разбираше, че истинската им цел в града се въртеше около срещите на баща и кратко с неговите познати, размяна на документи в Сентрал Парк или разговори шепнешком в бар до Уолл Стрит, или обяд на маса с чужди дипломати, всичките говорещи на бързи, неразбираеми езици, докато наливаха вино и разменяха информация. Като дете тя не бе разбирала нито каква е работата на баща и кратко, нито нарастващата му зависимост от нея, след като майка и кратко бе умряла.
Евангелин просто смяташе, че той я води в Манхатън като награда. Тази илюзия се разби един следобед в годината, когато навърши 9. Денят беше ослепително слънчев, с първата острота на зимата, понесена от вятъра. Вместо да се опътят към предварително уговореното място, както обикновено правеха, те минаха по Баруклинския мост. Баща и кратко мълчаливо я водеше покрай дебелите метални кабели. В далечината слънцето се плъзгаше по небостъргачите на Манхатън. Вървяха с километри, а накрая спряха до парка на площад Уошингтън, където баща и кратко настоя малко да си починат на една скамейка. Този следобед според Евангелин баща и кратко се държеше изключително странно. Видимо нервен, ръцете му трепереха, когато запали цигара. Познаваше го достатъчно добре, за да разбере, че и най-неуловимият нервен рефлекс, трепването на пръст, или разтреперените му устни, издава огромно скрито притеснение. Евангелин осъзна, че има нещо нередно, но не каза нищо. На младини баща и кратко беше красив мъж. На снимките от Европа тъмната му кадрава коса падаше над едното му око, облечен беше с безупречни, добре ушити дрехи. Но онзи следобед, разтреперан на скамейката в парка, той сякаш изведнъж се беше състарил и изглеждаше уморен. Извади купринена носна кърпа от джобана. Панталона си попи от челото си пота, която остави тъмно петно върху синята куприна. И все пак тя остана безмълвна. Ако бе 86. Заговорила, това би нарушило едно неписано споразумение помежду им, мълчаливото общуване, което бяха възприели след смъртта на майка и кратко. Това правеха, мълчаливо уважаваха съвместната си самота. Баща и кратко така и не сподели с нея истината за своите тревоги. Не и кратко се довери. Навярно странното му състояние онзи следобед е бе накарало да обърне специално внимание на детайлите, или може би размерите. На случилото се през онзи ден стана причина от време на време тя да го съживява, запечатвайки събитията в паметта си, защото Евангелин можеше да си припомни всеки миг, всяка отделна дума и жест, дори и най-малката промяна в чувствата си, сякаш още се намираше там. Ела, каза баща и кратко, пъхна кърпата в джоба на сакото си. Внезапно стана, сякаш закъсняваха за среща. Сухите листа шумоляха под обувките на Евангелин, модел Мери Джейн, лъчени, с каишка. Баща и кратко държеше тя да се облича по мода, която според него подхождаше на малко момиче, а това и кратко осигуряваше гардероб от колосани памучни престилки, изгладени поли, ушити по поръчка блейзери и скъпи обувки, пратени от Италия, дрехи, които я отличаваха от съученичките и кратко по джинси и фланелки и последен модел маратонки. Двамата вървяха в необледен квартал с яркоцветни табели с реклами за капачино, джелото и вино 4. Евангелин тутък си позна квартала, в миналото често идваха в малката Италия. Познаваше добре този район. Спяха пред кафене с метални маси на тротуара. Баща и кратко я хвана. За ръка я въведе в претъпкано помещение, където ги лъхна сладникава пара. Стените бяха покрити с черно-бели снимки от Италия в позлатени и украсени рамки. На бара мъже пиеха еспресо с разтворени вестници пред себе си, с нахлупени шапки. Вниманието на Евангелин бе привлечено от пълна с десерти стъклена витрина, стоеше пред нея, усещаше глад и кратко се прииска баща и кратко да и кратко позволи да си избере от пастите с глазура, подредени като букети под меката светлина. Но преди да има възможност да проговори, един мъж пристъпи иззад бара, избърса ръце в червената си престилка и се ръкува с баща и кратко, сякаш бяха стари приятели. Лука. Топло се усмихна той. Владимир. Отвърна баща и кратко, връщайки усмивката, и Евангелин разбра, че със сигурност бяха добри приятели, баща и кратко. 87. Рядко показваше така открито привързаността си. Елате, хапнете нещо, подкани ги Владимир със силен английски акцент. И придърпа стол за баща и кратко. За мен нищо. Баща и кратко кимна на Евангелин да седне. Но дъщеря ми май си е избрала Айдол си 5. За радост на Евангелин, Владимир отвори стъклената витрина и кратко позволи да си вземе каквото поиска. Тя посочи малка розова паста с глазура, по която имаше нежни синия марципанени цветя. Хванала чинията, като че ли можеше да се счупи в ръцете и кратко, тя приближи до висока метална маса и седна. Скъпите и кратко обувки се притиснаха до краката на металния стол, а под тях лъщеха широките дъски на пода. Владимир и кратко донесе чаша вода и я постави до пастата, като я помоли да бъде добро момиче и да чака там, докато поговори с баща и кратко. Мъжът и кратко се стори поразително стар, косата му беше чисто бяла, а кожата – с дълбоки бръчки, но в маниерите му имаше нещо игриво, сякаш си разправяха смешки. Той намигна на Евангелин и тя разбра, че двамата мъже имат някаква обща работа. Щастлива, Евангелин заби лъжичка в средата на пастата й. Откри, че е пълна с плътна,
маслена сметана, която имаше съвсем лек вкус на кестени. Баща и кратко бе твърде пестелив относно храната им, да харчат пари за десерт бе разточителство, затова Еванжелин растеше без да познава вкуса на тежките храни. Тази паста беше рядко удоволствие и тя се помъчи да я яде много бавно, за да и кратко се наслаждава възможно най-дълго. Докато ядеше, вниманието и кратко беше насочено единствено към това чисто удоволствие. Топлото кафене, шумът от клиентите, слънцето, което правеше пода бронзов, всичко това се беше отдръпнало от сетивата и кратко. Тя със сигурност нямаше да забележи и какво казва баща и кратко, ако не беше напрежението, с което той говореше на Владимир. Двамата седяха през 2-3 маси, до прозореца, достатъчно близо, за да ги чува. Нямам друг избор, освен да се видя с тях, каза баща и кратко и запали цигара, докато говореше. Изгубихме Анжела преди близо 3 години. Като чу да споменава името на майка и кратко, което се случваше. Толкова рядко, Еванжелин се вледени. Нямат право да крият истината от теб, каза Владимир. При тези думи баща и кратко вдъхна дълбоко дима от цигарата и каза. 88. Разбира се, мое право е да разбера какво се е случило, особено след помощта, която оказах при проучванията на Анджела, при среднощните прекъсвания, когато беше в лабораторията си. Само какъв стрес бе това за бременността и кратко. В началото бях там. Подкрепях решенията и кратко. И аз правих жертви. И Еванжелин правеше. Разбира се, каза Владимир. Викна келнер и поръча кафе. Имаш право да знаеш всичко. Моля те само да прецениш дали тази информация си заслужава риска, който поемаш, за да се здобиеш с нея. Помисли какво може да се случи. Тук си в безопасност. Водиш нов живот. Те са те забравили. Еванжелин започна да изучава пастата с надеждата баща и кратко да не забележи силния интерес, който разговорът беше събудил у нея. Не говореха просто за живота и смъртта на майка и кратко. Но когато Еванжелин се наведе напред и се напрегна да чуе повече, масата се наклони. Чашата с вода падна на пода, парченцата лед се разпиляха по паркета. Мъжете се стреснаха и впериха очи в Еванжелин. Тя направи опит да прикрие срама си, като изчисти водата от масата си. Една салфетка и се върна към пастата си, все едно, че нищо не се е случило. Супрек в очите баща и кратко премести малко стола си и поднови разговора, забравил, че опитите му да го запази в тайна само бе увеличил интереса на Еванжелин. Владимир въздъхна тежко и каза, трябва да знаеш, че те ги държат в склада. Той говореше толкова тихо, че Еванжелин едвам чуваше гласа му. Снощи ми позваниха. Хванали са трима, една жена и двама мъже. От Европа. Заловили са ги в Пиринеите, отбеляза Владимир. Тук пристигнаха късно снощи. Лично щях да отида, но, честно казано, не мога повече да го правя. Остаряваме, Лука. Един килнер спря до масата и ми постави пред тях две чаши с еспресо. Баща и кратко отпи от кафето. Още са живи, така ли? Най-вероятно, каза Владимир и поклати глава. Чух, че били ужасяващи създания, чиста проба. Не разбирам как са успели да ги транспортират до Нью-Йорк. Навремето щеше да е нужен кораб. Пълен екипаж, за да ги докарат толкова бързо тук. Ако са без примеси. 89. Както се твърди, би било почти невъзможно да ги задържат. Не. Мислех, че е възможно. Анджела щеше да знае повече подробности от мен за физическите им възможности, отбеляза баща и кратко изплете пръсти пред себе си, загледан във витрината, сякаш майката на Еванжелин можеше да се появи пред него на огряното от слънце стъкло. Това беше фокусът на нейното изследване. Но според мен все повече хора са съгласни, че прочутите вече отслабват, дори и най-чистите. Сигурно са станали толкова слаби, че лесно ги залавят. Владимир се наведе към баща и кратко с широко отворени очи. Искаш да кажеш, че измират. Не точно измират, каза баща и кратко, но според някои жизнеността им е сериозно пострадала. Силата им намалява. Но как е възможно? Попита озадачено Владимир. Анджела казваше, че някой ден кръвта им ще е смесена почти изцяло с човешка кръв. Според нея ще ли да станат като нас, прекалено човешки, за да запазят уникалните си физически качества? Мисля си, че става дума за линиите на негативната еволюция, прекалено често са влизали в брачен съюз с понизши екземпляри, с човеци. Баща и кратко изгаси цигарата си в пластмасов пепелник и отново отпи от кафето си. Те могат да запазят ангелските си черти само до определено време и само без примеси. Ще настъпи време, когато човешката им същност ще надделее и всичките им деца ще се раждат с качества, които могат да се опишат само като понизши, по-къс жизнен път, податливост на болести, тенденция към нравоучения. Единствената им надежда ще бъде да се пропият от чисти ангелски черти, а това, както знаем,
е извън способностите им. Те са поразени от човешките черти. Анджело обичаше да разсъждава, че нефилимите са започнали да изпитват емоции, както човеците. Състрадание, любов, нежност, всичко, с което ние се самоопределяме, сигурно се появява и при тях. Всъщност, заключи баща и кратко, те го смятат за голяма слабост.